Джеймс Даш на лабиринтът невъзможно бягство книга първа от лабиринтът, 1. Той започна своя нов живот прав, заобиколен от хладна тъмнина и застоял, прашен въздух. Метал застърга в метал, подът под него се разтресе силно. От рязкото движение усети натиск в краката и се олюля, а от челото му, въпреки студения въздух, се сипеха едри капки пот. Гърбът му бе залепнал за студена метална стена и той се плъзна по нея, докато се опря в ъгъла на помещението. Свлече се на пода, сви крака и опря колене в гърдите си с надеждата очите му скоро да привикнат с мрака. С ново сътресение кабината подскочи нагоре като стар асансьор в миньорска шахта. Из помещението отекваше дрънчене на вериги и стържене на макари, сякаш се намираше насред стар металургичен завод. Потъналият в мрак асансьор се заклати напред-назад, докато се издигаше нагоре, и стомахът на момчето се присви мъчително, а миризмата на прегоряло масло само влошаваше нещата. Доплака му се, но очите му оставаха сухи, можеше само да седи в ъгъла и да чака. Името ми е Томас, помисли си той. И това бе единственото, което си спомняше от своя живот. Не разбираше как е възможно подобно нещо. Умът му функционираше безпогрешно, опитваше се да определи къде се намира и какво се случва. Мислите му бяха преизпълнени с познания, факти и картини, спомени и подробности за света и как е устроен. Представяше си снега по дърветата, видя се да бяга по застлан с листа път, да яде хамбургер, припомни си бледото сияние на луната върху гладко езеро, как плува в същото това езеро, шумен градски площад с хора, бързащи по работа. И същевременно нямаше никаква идея откъде се е взел, как е попаднал в този неосветен асансьор, дори не знаеше кои са родителите му. Нито помнеше фамилията си. В ума му се мяркаха образи на хора, но оставаха непознати, лицата им бяха заменени от неясни, размазани петна. Не можеше да си спомни един човек от предишния си живот, нито пък някой проведен разговор. Тясното помещение продължаваше да се издига и поклаща. Томас бе престанал да обръща внимание на дрънкането на веригата, която го теглеше нагоре. Измина много време. Минутите се разтеглиха в часове, макар че нямаше как да го знае със сигурност, след като всяка секунда му се струваше вечност. Доверявайки се на инстинктите си, той прецени, че се движи нагоре близо половин час. Странно, но страхът постепенно го напусна, замени се с нарастващо любопитство. Интересно, какво ли щеше да се случи и къде се намираше? Изкачването бе преустановено с скърцане и стенания и внезапното сътресение накара Томас да се претъркули. Той се изправи и усети, че кабината се клати все по-слабо, докато накрая движението напълно замря. Възцари се тишина. Измина минута. Две. Озърташе се, но във всички посоки виждаше само тъмнина. Плъзна ръце по стените в търсене на изход. Усещаше единствено хладния метал. Изпъшка обезсърчено и ехото усили гласа му, превърна го в призрачно стенание на смъртта. Сетне отихна и тишината се завърна. Той изкрещя, повика за помощ, започна да блъска стените си умруци. Нищо. Томас се дръпна назад към ъгъла, скръсти ръце и потрепери, усети, че страхът отново го обзема. Сърцето му запърха изплашено като птичка, търсеща начин да напусне тялото му. Ей! Има ли някого там? Помогнете ми! Крещеше той и всяка дума разкъсваше гърлото му. Отгоре долетя силно дрънчене и Томас млъкна и вдигна глава. Светла бяла линия разцепи покрива на помещението и започна да се разширява пред погледа му. С тежко металическо стържене капаците се отместиха бавно в страни. След продължителния мрак ярката светлина го заслепи болезнено и той отмести очи и прикри лицето си с ръце. Дочу гласове отгоре и страхът накара дъха му да секне. Погледни го той е изтърсак. На колко е години? Прилича на цопльо с фланела. Ти си цопльо, с бръчканяк. Пич, тук долу вони на крака. Дано ти е харесало еднопосочното пътуване, новак. Няма билети за връщане, брато. Върху Томас се стовари вълна от объркване, която засили паниката му. Гласовете бяха странни, кънтящи от ехото, някои думи бяха напълно неразбираеми, други звучаха познато. Той разтърка очи, за да привикне по-бързо с светлината и да види тези, които говорят. В началото успяваше да различи само местещи се сенки, но те скоро се превърнаха в човешки силуети, хора, наведени над отвора в тавана, които гледаха надолу към него и сочеха с ръце. И тогава, сякаш обективът на камерата бе дошъл на фокус, лицата се проясниха. Те всички бяха момчета, едни по-малки от него, други по-големи. Томас не знаеше какво е очаквал, но тези лица го озадачиха. Те бяха просто юноши. Деца. Страхът му започна да се топи, но недостатъчно, за да успокои лудежкия бяг на сърцето. Някой отгоре спусна въже, в края му имаше голяма примка.
Томас се поколеба, сетне пъхна десния си крак в примката и сграбчи въжето, което го издърпа към небето. Протегнати ръце го ловиха за дрехите и го издърпаха. Светът сякаш се завъртя, превърна се в мъглива завеса от лица, цветове и светлина. Буря от чувства се зароди и развихри в корема му, искаше му се да извика, да повърне. Хорът от гласове поутихна, но някой продължаваше да говори, докато го дърпаха към ръба на черната кутия. И Томас знаеше, че никога няма да забрави тези думи. Радвам се да се запознаем, Истерсак, рече момчето. Добре дошъл в езерото. Две, ръцете не спираха да шарят по тялото му и когато се изправи, Томас видя, че са изтрупали и прахта под дрехите му. Все още замаян от светлината, едва не се олюля. Беше преизпълнен с любопитство, но не се чувстваше достатъчно възстановен, за да посмее да се огледа. Новите му познати не казаха нищо, докато въртеше бавно глава. Той се озърташе предпазливо, а те се побутваха и хихикаха, някои дори го сочеха с пръст. Трябва да бяха към 50 на брой, с изцапани и смачкани дрехи, като да бяха работили някаква тежка работа, представители на всички раси и размери, с коси, вариращи по дължина. Томас усети, че му се завива свят, затова премести поглед от момчетата към странното място, където се бе озовал. Намираха се насред огромен двор с размери колкото няколко футболни игрища, заобиколен от 4 гигантски стени, изработени от сивкав камък и покрити с петна от гъст брашлян. Стените трябва да бяха високи стотина стъпки и оформяха идеален квадрат, като всяка от тях бе разрязана точно по средата от отвор, висок колкото нея, и доколкото Томас можеше да види, отвъд тези отвори започваха дълги коридори. Погледнете той е новобранец, рече един дрезгав глас. Томас не виждаше откъде идва. Ще си струши врата да се озърте наоколо. Няколко от момчетата се разсмяха. Затвори си плювалника, Гали, обади се един по-дълбок глас. Томас насочи поглед към непознатите момчета пред него. Чувстваше се замаян и неуверен, сякаш е бил упоен. Едно високо момче с руса коса и квадратна брадичка го разглеждаше насмешливо. До него стоеше ниско, закръглено хлапе, ококорило към Томас големите си очи. Ниско азиатче бе скръстило мускулести ръце на гърдите, навитите ръкави разкриваха яките му бицепси и изучаваше новодошлия. Тъмнокожо момче го гледаше намръщено, същото, което одеве му бе подвикнало. Около тях имаше още много други. «Къде съм?» попита Томас, изненаден да чуе гласа си. Не звучеше точно така, както бе очаквал. «Не и някъде, където ще си добре», отвърна мургавото момче. «Гледай да се поуспокоиш малко. Кой ще му е блюстител?» извика някой от към тълпата. «Казах ти, грознико», обади се друг, писклив глас. «Той е цопльо и ще стане по-мияр, няма две мнения за това». Момчето се изкиска, сякаш току-що бе казало най-смешното нещо на света. Томас отново усети нарастващо объркване. Толкова много непознати и непонятни думи и изрази. Истърсак. Сбръчканяк. Блюстител. Помияр. Звучаха тъй естествено от устата на тези момчета, а същевременно не можеше да разбере смисъла им. Сякаш паметта му бе изгубила огромен къс от езиковите познания, и това беше объркващо. Противоречиви емоции се бореха за надмощие в сърцето и ума му. Объркване. Любопитство. Паника. Страх. Но над всичко това доминираше мрачното усещане за безпомощност, сякаш светът за него бе свършил, беше изтрит от паметта му и заменен с нещо ужасно. Дощя му се да побегне и да се скрие от тези хора. Момчето с дрезгавия глас продължаваше да нарежда. Даже това, залагам си черния дроб. Томас все още не можеше да види лицето му. Казах да си затвориш плювалника. Извика мургавото хлапе. Обадиш ли се пак? Ще те фрасна? Това трябва да е водачът им, осъзна Томас. Като се постара да не обръща внимание на втренчените погледи на околните, той се съсредоточи върху мястото, което момчето бе нарекло езерото. Подът на двора бе направен от огромни каменни блокове, много от тях напукани и спрорасла в цепнатините трева. Причудлива, полуразнебитена дървена постройка в един от ъглите беше в странен контраст с сивкавите стени. Беше заобиколена от няколко дървета, чието корени се впиваха като извити пръсти в каменните плочи. В другия ъгъл на двора имаше градина, от мястото си Томас успя да различи засаждения на домати, царевица и овощни дръвчета. В отсрещния край пък зърна кошари за овце, свинарник и краварник. Последният ъгъл бе горичка от високи дървета, най-близкото изглеждаше сбръчкано и умиращо. Небето над тях бе синьо и безоблачно, без следа от слънце въпреки яркия ден. Сенките на стените не разкриваха кое време на деня е, би могло да е ранна утрин или късен следобед. Докато дишаше тежко в опит да се успокои, той вдъхна цял букет от нови миризми. На прясно изкопана почва, тор, борова смола, на нещо разлагащо се и нещо сладникаво.
Кой знае защо реши, че всички тези миризми идват от към фермата. Томас отново се взря в заобикалящите го похитители. Все още бе смутен, но едва се сдържаше да не ги обсипе с въпроси. Похитители. Защо ли точно тази дума изникна в съзнанието му? Опитваше се да ги прецени по израза на лицата им. Злобните очи на едно от момчетата го накараха да застине. Той изглеждаше толкова гневно и изпълнено с омраза, сякаш всеки момент щеше да извади нож и да се нахвърли върху него. Имаше черна коса и когато погледите им се срещнаха, хлапето разтърси глава, обърна се и се отдалечи към една захабена скамейка. Над нея бе окачен пъстроцветен флаг, ала нямаше полъх, който да го развява. Томас го изпроводи с поглед, докато момчето стигна пейката, обърна се и седна. Внезапно водачът на групата, трябва да беше около 17 годишен. Пристъпи напред. Носеше обикновени дрехи, черна фланела, джинси, кецове и електронен часовник. Кой знае защо дрехите тук изненадваха Томас, струваше му се, че момчетата трябва да носят нещо по-потискащо, като например, затворнически униформи. Косата на мургавото момче бе подстригана съвсем късо, страните му бяха гладко избръснати. Освен смръщените вежди в него нямаше нищо заплашително. Дълга история, изтърсак, заговори момчето. Но ще научиш всичко, малко по-малко. Утре ще те изведа за обиколката. А до тогава. Гледай само да не счупиш нещо. Той протегна ръка. Казвам се Алби. Той задържа подадената ръка в очакване да се здрависат. Томас се поколеба. Някакъв инстинкт взе връх в него, той обърна гръб на Алби и се отдалечи към близкото дърво, където се опря на грапавата кора. Отново го завладя паника, почти непоносима. Но си пое дълбоко въздух и положи усилие да приеме случилото се. Трябва само да продължаваш, рече си. Нищо няма да постигнеш, ако се предадеш на страха. Да я чуем тогава, произнесе на глас, като се стараеше да говори с спокоен тон. Разкажете ми дългата история. Алби огледа хората си и завъртя очи. Томас отново плъзна поглед по тълпата. Първоначалната му преценка беше вярна, на брой бяха към 50-тина или 60-тина. От малки момчета до младежи като Алби, който, изглежда, бе от най-възрастните. Томас осъзна, че няма никаква представа на колко е той самият. Сърцето му почти спря да бие, не помнеше дори собствената си възраст. Добре де, рече и разпери ръце. Къде се намирам? Алби го доближи и седна с скръстени крака, а останалите се скупчиха отзад като глутница. Някои от по-задните редове се надигаха и надничаха любопитно. Ако не те е страх, подай Алби, значи не си човек. И тогава ще трябва да те хвърля от скалата, защото това ще означава, че си изкукал. Скалата, попита Томас. Хайде стига, рече Алби и потърка очи. Сега не е време за подобни разговори, ясно? Не убиваме изтърсаци като теб, няма и грижа. Просто се опитай да не си изгубиш главата, да оцелееш, каквото и да е. Той млъкна и Томас осъзна, че вероятно лицето му е пребледняло при последните думи. Човече, продължи Алби, вдигна ръка, прокара я през късата си коса и въздъхна. Не ме бива много в това, ти си първият новак, откакто загина Ник. Томас се ококори, а едно от момчетата пристъпи напред и плесна игриво Алби по ръката. Алби, изчакай проклетата обиколка, произнесе то с странен акцент. Още нищо не се знае, ще докараш на хлапето някой сърдечен пристъп. После протегна ръка към Томас. Казвам се Нют, новак, надявам се да не се сърдиш на приказките на нашия нов водач. Томас се пресегна и стисна ръката му. Нют му се стори далеч по-приятен от Алби. Беше по-висок от водача, но изглеждаше година или две по-малък. Имаше дълга руса коса, която се спускаше над блузата му. Венички изпъкваха по мускулестите му ръце. Празни приказки, скапа няко, ухили се Алби и дръпна Нют да седне до него. Той не разбира и половината от това, което му говоря. Останалите също се разсмяха и после се скупчиха още по-плътно около тях. Алби разпери ръце с обърнати нагоре длани. Това място се нарича езерото, ясно? Тук живеем, тук се храним, тук спим. Наричаме себе си езерни. Това стига за сега. Кой ме е пратил тук? Попита Томас, усетил, че страхът му най-сетне отстъпва място на гнева. Как? Ръката на Алби се стрелна, преди да е довършил, изграбчи Томас за ризата тъкмо когато се накланяме напред. Ставай, изтърсак, ставай! Алби се надигна, затегли Томас след себе си. Томас се изправи, отново завладян от страх. Дръпна се назад и облегна гръб на дървото, сякаш търсеше там защита от Алби, който бе опрял носа си в неговия. Няма да ме прекъсваш, момче! Кресна Алби. Слушай, Фукльо, ако ти кажем всичко, ще пукнеш тук на място, след като напълниш гащите. Торбаланковците ще и те отнесат и няма да имаме никаква полза от теб, ясно?
Нямам никаква представа за какво говориш, оплака се Томас, малко изненадан колко спокоен е гласът му. Нют се пресегна и изграбчи водача за раменете. Алби, успокой топката. В момента повече го плашиш, отколкото му помагаш. Алби пусна ризата на Томас и отстъпи назад, като дишаше тежко. Трябва да си послушен, зеленяк. Няма го вече предишния живот, тук започваш нов. Научи бързо правилата, слушай и не приказвай. Разбра ли ме? Томас погледна към Нют, надявайки се на помощ. Болеше го цялото тяло, сълзите напираха в очите му. Нют кимна. Разбра ли, Новак? Попита той. Томас почувства внезапен изблик на гняв. Дъщеря му се дахалоса някого по носа, но вместо това произнесе кратко. Разбрах. Хубаво, кимна Алби. Това е първият ти ден. Първият ден тук, изтърсак. Свечерява се и бегачите скоро ще се върнат. Днес кутията се появи доста късно и няма време за обиколката. Утре сутринта, веднага след ставане, той се обърна към Нют. Намери му легло и нека се наспи. Разбрано, рече Нют. Алби погледна Томас с присвити очи. След няколко седмици ще си по-спокоен, изтърсак. Ще си спокоен и ще помагаш. Никой от нас не е бил добре през първия ден, ти също. Утре започва нов живот. Алби се обърна и разблъска тълпата, отдалечи се към паянтовата дървена постройка в ъгъла. Повечето от останалите хлапета се разпръснаха, някои от тях изгледаха Томас продължително, преди да си тръгнат. Томас скръсти ръце, затвори очи и пое дълбоко въздух. Беше му тежко на душата, усещаше мъката като физически натиск. Всичко това бе прекалено. Къде бе попаднал? Какво е това място? Да не е някакъв затвор? Ако е така, защо са го пратили тук и колко дълго ще го държат? Говореха на странен език и никой от момчетата сякаш не даваше пук над грош дали ще оживее, или ще умре. Сълзите отново взеха да напират, но той се помъчи да ги овладее. Какво съм направил? Прошепна, без да се обръща към когото и да било. Какво сторих, защо ме пратихте тук? Нют го потупа по рамото. Новако, това което те мъчи, е измъчвало и нас в началото. Всички сме минали през първия си ден след излизането от черната кутия. Нещата са зле и да ти кажа правата, в началото ще бъдат още по-зле. Но постепенно ще намериш покой за душата си. Виждам, че не си някой плачлю. Това затвор ли е? Попита Томас, потънал в мрачни мисли. Нали ти казахме да не питаш много? Няма никакъв смисъл да ти обяснявам каквото и да било, поне за сега. Така че мълчи, приеми промяната и чакай да дойде утре. Томас не отговори, увесил нос, забил поглед в земята. По край една от каменните плочи си бе пробило път жълтеникаво цвете, надзърнало, сякаш да потърси слънцето отвъд гигантските стени на езерото. С чък ще си паснете, продължаваше Нют. Той е дребен, охранен и стърсак, но иначе е много разбран, когато опре до работа. Чакай тук, скоро се връщам. Нют едва бе довършил изречението, когато във въздуха отекна пронизителен писък. Звукът се блъсна в стените и всички хлапета се обърнаха да потърсят източника. Томас усети, че кръвта в жилите му се смразява. Писъкът бе дошъл от към дървената постройка. Дори Нют подскочи и челото му се набръчка от тревога. Дявол го взел, изруга той. Не могат ли тия проклети фелдошари да укротят момчето за десетина минути, без да им трябва помощ? Поклати глава и подритна леко Томас по кръка. Намери чак и му кажи, че отговаря за теб и трябва да ти уреди място за спане. След което се обърна и хукна право към дървената постройка. Томас се свлече по стъблото, докато отново седна на земята, затвори очи и започна да се моли да се пробуди от този ужасен сън. 3. Томас остана да седи така известно време, неспособен да помръдне. По някое време намери сили да погледне към дървената постройка. Няколко момчета се бяха скупчили отпред и надзъртаха през прозорците, сякаш очакваха отвътре да се покаже ужасяващо чудовище. Вниманието му бе привлечено от метално подрънкване, идещо от към клоните над него. Когато вдигна глава, мярна нещо сребристо да проблясва, преди да се скрие зад ствола на дървото. Той подскочи, заобиколи дървото и изви глава, търсейки източника на шума, но виждаше само голи клони, сивкави и кафяви, разперени като костеливи пръсти на скелет, и почти толкова живи. Това трябва да е някой бръмбар острие, подхвърли нечий глас. Томас се обърна. Зад него стоеше ниско, закръглено момче. Беше по-малко от другите, някъде на 12, доколкото можеше да определи. Кестенявата му коса се спускаше на душите и врата и стигаше до раменете. Сини очи красяха червендалеството му, бузесто лице. Бръмбър какво? Попита Томас. Бръмбър острие, повтори момчето и посочи дървото. Нищо няма да ти стори, стига да не си толкова сглупав да го пипнеш. Млъкна и добави, изтърсак.
произнесе думата с видимо неудобство, сякаш все още не бе овладял напълно жаргона на езерото. Нов писък, този път продължителен и изопващ нервите, разцепи въздуха и Томас неволно се сви. Страхът плъзна по кожата му като ледено студена вода. Какво става там? Попита той и посочи дървената къщурка. Не зная, отвърна момчето, чийто гласец бе все още възстанък от ранната възраст. Бе не там, болен като куче. Те са го докопали. Те, на Томас не му се понарави зловещата нотка в гласа на момчето. Аха. Кои са те? Моли се никога да не разбереш, отвърна хлапето и протегна ръка. Казвам се Чък. Бях последният новак преди пристигането ти. Това ли ще е водачът ми тази нощ? Попита се Томас. Не стига, че не можеше да се освободи от объркването, а сега към него се прибави и обида. Нищо не изглеждаше нормално тук и от това сърцето му още повече се сви. Защо всички ми викат новак? Попита той, след като се здрави с Чък. Защото ти си най-новият тук. Чък го посочи и се разсмя. Още един писък долетя от към къщата, вой като на разкъсвано животно. Как е възможно да се смееш? Възмути се Томас, ужасен от този звук. Сякаш някой умира там. Ще се оправи. Никой не умира, ако успее да се върне на време и да получи серума. Залогът е всичко или нищо. Мъртъв или жив. Само че много боли. Кое боли много? Попита Томас. Чък зарея поглед наоколо, сякаш не знаеше какво да отговори. Ами, да те ожилят скръбниците. Скръбниците. Томас отново бе объркан. Да те ожилят. Скръбници. Думи, в които сякаш се спотайваше ужасна заплаха и той изведнъж осъзна, че няма никаква представа за какво говори Чък. Момчето повдигна рамене и завъртя очи с досада. Томас въздъхна обезсърчено и се облегна на дървото. Май и ти не знаеш много повече, подхвърли, ала не беше уверен в думите си. Странна бе тази загуба на памет. Помнеше общото устройство на света, но бе изгубил всички детайли, имена, лица. Като книга, в която липсва по една дума на всеки 10, а така четенето става неприятно и мъчително занимание. Дори не знаеше точната си възраст. Чък, на. Колко години съм според теб? Момчето го огледа. Бих казал, че си на 16. И ако не знаеш, висок си към 1,70 м. Скестенява коса. Ах, да, и си грозен като чедропна пръчка. Той прихна да се смее. Томас го гледаше очудено. На 16? Той е на 16? Струваше му се, че е доста по-голям. Сериозно ли говориш? Но как? Не знаеше дори какво да попита. Не бери грижа. Няколко дни ще си така и после ще започнеш да привикваш. С мен беше същото. В края на краищата ние живеем тук. По-добре, отколкото в купчина Цопла. Той примижа, може би очакваше поредния въпрос на Томас. Цопла е друга дума за лайно. Защото цопва, когато го пуснеш в кенефа. Томас втренчи поглед в момчето. Не можеше да повярва, че водят подобен разговор. Ами добре, бе всичко, което успя да изрече. Изправи се, заобиколи Чък и се насочи към постройката, съборетина щеше да е най-подходящата дума. Макар да беше на 3 или 4 етажа, изглеждаше сякаш ще се срути всеки миг. Отблизо видя, че е всъщност безпорядъчна купчина от дъски и тълпи, с хаотично разположени прозорци, опряна на масивната каменна стена отзад. Долови миризмата на горящи дърва и наготвено, от което стомахът му се сви мъчително. След като научи, че виковете са на болно дете, Томас малко се поуспокои, докато не се зачуди каква може да е причината. Как се казваш? Попита Чък, който подтичваше зад него. Какво? Името ти. Все още не си ни казал, зная, че поне не го помниш. Томас. Той едва чу гласа си, мислите му бяха поели в нова посока. Ако Чък не грешеше, току-що бе открил нещо общо с останалите момчета. Нещо общо в загубата на паметта. Те всички си спомняха имената. Но защо не имената на родителите? Или на някой приятел? Защо не помнеха фамилиите си? Приятно ми е да се запознаем, Томас, рече Чък. Не се безпокой, аз ще се погрижа за теб. Тук съм вече цял месец и познавам мястото като петте си пръста. Можеш да разчиташ на Чък, ясно? Томас почти бе стигнал вратата на бараката, където се бяха скупчили момчетата. Внезапно го завладя гняв и той се обърна към мълчугана. Та ти не знаеш почти нищо повече от мен. Как да разчитам на теб? Обърна се към вратата, решен да влезе вътре и да потърси отговори. Нямаше идея откъде се бе взел този неочакван кураж. Чък повдигна рамене. Че каквото и да ти кажа, няма да има полза, изтъкна той. Защото и аз като теб все още съм новак. Но може да сме приятели. Не ми трябват приятели, отряза го Томас. Той дръпна вратата за дръжката. Вътре, в подножието на паянтовата стълба, стояха няколко момчета с изопнати лица.
Стъпалата, водещи нагоре, бяха разкривени и поставени под неравни ъгли. Тъмните пети покриваха стените в преддверието, някои от тях бяха обелени. Единствената украса бяха прашна ваза върху трикрака масичка и черно-бяла фотография на възрастна жена, облечена с старомодна бяла рокля. Обстановката бе като в обитавана от призраци къща в някой филм. На пода дори имаше липсващи дъски. Миришеше на прах и плесен, доста голям контраст с приятните ухания отвън. На тавана трепкаха флуоресцентни лампи. Едва сега му хрумна мисълта, че няма никаква представа откъде може да се вземе електричеството на място като езерото. Погледна към възрастната жена на снимката. Дали някога е живяла тук? Дали се е грижила за тези хора? Ей, вижте, това е новакът, подхвърли едно от по-големите момчета. Томас осъзна, че е мургавото хлапе, което го бе изгледало навъсено. Изглеждаше на 15 или повече, високо и клющаво. Смачканият му нос приличаше на деформиран картоф. Той е изтърсак, сигурно е нацопнал гащите, когато е чул стария Бени да пищи като момиче. Искаш ли малко хартия, изтърсак? Името ми е Томас. Ще трябва по някакъв начин да се отърве от това хлапе. Без да каже нищо повече, той се отправи към стълбите. Но момчето му препречи пътя, вдигнало ръка. Спри веднага, новак. Той посочи с палец горния етаж. Зеленурковци като теб не могат да виждат някой. Спипан. Нютялби не биха го позволили. Какъв ти е проблемът? Озъби се Томас, опитвайки се да скрие страха в гласа си и да не мисли за това, какво може да означава думата спипан. Аз дори не знам къде се намирам. Искам само малко помощ. Чуй ме, новако. Момчето с мръщи вежди изкръсти ръце. И преди съм те виждал. Има нещо гнило в това да цъфнеш тук и ще разбера какво. Томас усети, че вените в слепоочията му пулсират участено. Аз пък никога не съм те виждал. Нямам представа кой си и не давам пукната пара. Ала наистина, възможно ли е това момче да го помни? Хлапето се изхили звучно и от устата му се разлетя слюнка. Сетне лицето му стана сериозно и веждите се извиха навътре. Виждал съм те. Изтърсак. Малцина са тези тук, които могат да кажат, че са били ожилени. Той посочи стълбището. Аз съм от тях. Зная какво му е сега на стария Бени. Бил съм там. И видях теб по време на промяната. Той се пресегна и сръга Томас в гърдите. Обзалагам се, че като дойде на себе си, Бени ще каже, че и той те е видял. Томас не сваляше втренчен поглед от него. Отново го завладя паника. Защо нещата ставаха все по-лоши? Като чу за скръбниците и се подмокри, а? Изхили се отново момчето. Изплаши ли се? Май не искаш да те ожилят, а? Изтърсако. Отново тази дума. Ожилят. Томас се опита да не мисли за нея и посочи към стълбите, откъдето долитаха стенанията. Ако Нют е горе, искам да говоря с него. Момчето не отговори, но продължи да го гледа още няколко секунди. Сетне поклати глава. Знаеш ли какво? Прав си, Томи, не бива да съм толкова зъл с новобранците. Качи се горе и съм сигурен, че Алби и Нют ще те осветлят по всички въпроси. Сериозно, отивай. И, извинявай. Той потупа лекичко Томас по рамото, отстъпи назад и махна към стълбището. Но Томас знаеше, че хлапето е намислило нещо. Загубата на памет не бе го направила кръгъл глупак. Как се казваш? Попита той, докато се опитваше да реши дали да се качи горе. Гали, и не позволявай на другите да те измамят. Аз съм истинският водач тук, не онези двама нещастни изтърсаци горе. Аз, можеш да ми викаш капитан Гали, ако искаш. Той се усмихна за пръв път от началото на разговора и кривите му зъби се оказаха подходящо допълнение към смачкания нос. Два или три от тях липсваха и нито един не доближаваше някой оттенък на бялото. Дъхът му пробуди в душата на Томас някакъв ужасяващ спомен, който обаче си остана скрит зад завеса. Стомахът му се сви мъчително. Добре, съгласи се той. Нека бъде капитан Гали. Сетне козирува с прекомерно усърдие, усещайки прилив на адреналин от факта, че си бе позволил да прекрачи още една граница. Останалите момчета се изхилиха и Гали се озърна с зачервено лице. Когато погледна отново към Томас, чертите му бяха разкривени от омраза. Хайде, качи се по стълбите, подкани го той. И стой далече от мен, нещастно изчадие. Макар че бе вдигнал ръка нагоре, очите му не се откъсваха от Томас. Хубаво де. Томас се огледа, но сега вече се чувстваше объркан и засрамен. Лицето му плъмтеше. Никой не понечи да го спре, освен Чък, който стоеше до вратата и клатеше глава. Не трябва да го правиш, предупреди го той. Ти си новак, не бива да се качваш горе. Върви, върви, подкани го за хилено Гали. Качвай се горе. Томас пое нагоре по стълбата. При всяка стъпка дъските скърцаха заплашително, дощя му се да спре и да се върне обратно, преди да е пропаднал в някоя дупка.
но въпреки ужасяващия звук продължи да се изкачва. Стигна на площадката, където коридорът извиваше наляво и водеше към вратите на няколко стаи. Само под една от тях се процеждаше светлина. Промяната. Извика Гали отдолу. Скоро ще я видиш, сбръчка няко. И като че ли точно тази заплаха придаде на Томас допълнителна смелост, защото той доближи осветената врата, пренебрегвайки скърцането на дъските, думите, които не разбираше, и ужасните чувства, които пораждаха. Пресегна се, натисна дръжката и влезе вътре. В стаята ни от ялби се бяха навели над някого, който лежеше в леглото. Томас се приближи, за да види за какво е цялата тази суматоха, но когато зърна в какво състояние е пострадалият, сърцето му сякаш замря. Наложи се да преглътне жлъчката, която напираше в гърлото му. Надзърна над раменете на двамата само за миг, но и това бе достатъчно, за да го преследва вечно образът. Една бледа, разкривена фигура се гърчеше в агония с изопнати жили на шията. Гъста, изпъкнала плетеница от зеленикави вени покриваше като мрежа тялото и крайниците, сякаш под кожата имаше въжета. И навсякъде кървави резки, но виолетови синини, обриви. Кръвясалите очи бяха изпъкнали и се стрелкаха във всички посоки. Образът се отпечата дълбоко в съзнанието на Томас още преди Албида. Скочи и да закрие гледката. Ала нямаше как да спре стенанията и писъците, докато изтикваше Томас навън и после затваряше вратата. Какво правиш тук, Новако? Кресна Алби, стиснал пребледнели от гняв устни. Томас усети, че му призлява. Аз? Просто търсех отговори, замълмори той, но не можа да влее достатъчно сила в думите си. Какво му е на това хлапе вътре? Томас се подпря на перилата, сетне сведе очи към пода. Не знаеше какво да прави. Разкарай задника си от тук, още сега, нареди Алби. Чък ще те поеме. Ако ми се мернеш пред очите преди утре зарента, смятай, че няма да доживееш до края на следващия ден. Лично ще те хвърля от скалата, разбрали? Томас беше изплашен и унижен. Имаше чувството, че се е смалил до размерите на дребен плъх. Без да каже нищо повече, той заобиколи Алби и се спусна надолу по стълбите, толкова бързо, колкото имаше кураж. Без да обръща внимание на втренчените погледи на момчетата долу, особено на Гали, той изхвърча през вратата, дърпайки Чък след себе си. Томас мразеше тези хора. Всичките до един. Освен Чък. Отведи ме далеч от тези момчета, помоли той. Помисли си, че може би Чък е единственият му приятел на този свят. Готово, съгласи се Чък с треперещ от нетърпение гласец. Но първо да ти вземем малко свяст на храна от пържи тиган. Не зная дали някога ще мога да ям отново. Не и след това, което бе видял. Чък кимна. Ще можеш, бъди сигурен. След 10 минути ще се чакаме при онова дърво. Томас бе почти щастлив да се махне от къщата и да се върне при дървото. Обитаваше това място от съвсем скоро, а вече му се искаше всичко тук да свърши, по един или друг начин. Какво ли не би дал да си спомни поне нещичко от предишния си живот? Майка си, баща си, някой приятел, училище или хоби. Момиче. Той премигна, опитвайки се да изтласка от съзнанието си образа, който бе видял в онази стая. Промяната. Гали я бе нарекал така. Не беше студено, но кой знае защо Томас потрепери. 4. Томас се облегна на дървото, докато чакаше Чък. Погледът му се рееше из вътрешността на езерото, това ново място на кошмари, в което, изглежда, бе обречен да живее. Сенките на стените се бяха издължили значително и вече достигаха покритите с брашлян от срещни стени. Така поне можеше да се ориентира, дървената постройка бе разположена в северо-западния край, скрита в тъмното петно на гъстата сянка, а малката горичка се намираше в юго-западния. Фермата, където неколци на хлапета вървяха между лехите и се навеждаха от време на време, заемаше северо-източния край на езерото. Животните бяха в юго-източния, откъдето долитаха възгласите им. Точно в центъра на двора зееше разтворена кутията, сякаш го подканваше да скочи вътре и да се прибере у дома. Близо до нея, на около 20-тина крачки в южна посока, се издигаше ниска постройка от груби бетонни плочи, чието вход бе запречен от масивна метална врата. Нямаше прозорци. Голяма овална дръжка, наподобяваща корабен рул, бележеше единственото място, откъдето можеше да се влезе, сякаш я бяха взели от някоя подводница. Въпреки преживяното до сега Томас изпитваше любопитство към това, което би могъл да открие вътре. В мига, когато извръщаше поглед към процепите в стените, се появи Чък с няколко сандвича в ръце, две ябълки и две метални канчета с вода. Томас бе изненадан от завладялото го чувство на облегчение, ето че не беше съвсем сам в това място. Пържи тиган не беше никак доволен, че нахлух в кухнята му преди вечеря, обясни Чък, докато сядаше при дървото и даваше знак на Томас да стори същото.
Томас се пресегна и взе един сандвич, но тъкмо преди да го отхапе, отново го споходи споменът за видяното в къщата. Все пак гладът надделя и той отхапа огромна хапка. Устата му се изпълни с чудесния вкус на шунка, сирене и майонеза. Боже, човече, въздъхна Томас с пълна уста. Умирах от глад. Нали ти казах, отвърна Чък, който също дъвчеше лакомо. След още няколко хапки Томас най-сетне успя да зададе въпроса, който го измъчваше. Какво всъщност е станало с този Бен? Дори не приличаше на човек. Чък погледна към къщата. Не зная, каза. Не съм го виждал. Томас бе сигурен, че момчето крие нещо, но реши да не го притиска. Какво пък, ако питаш мен, по-добре е, че не си го видял. Той продължи да се храни и скоро стигна до ябълките, докато разглеждаше огромните стени. Макар да беше трудно да определи какво точно, имаше нещо странно в каменните ръбове на изходите към външните коридори. Докато въртеше глава, неочаквано му се зави свят, сякаш се рееше над стените, а не се намираше между тях. Какво има отвън? Попита той, нарушавайки проточилото се мълчание. Това да не е част от някакъв замък. Чък се колебаеше. Изглеждаше смутен. Ами, аз никога не съм напускал езерото. Томас го изгледа. Мисля, че криеш нещо, каза накрая, след като сдъвка последната хапка и отпи от чашата. Започваше да се изнерви от тази постоянна липса на отговори. Ало още по-лоша бе глождещата го мисъл, че дори да чуе някакви отговори, няма да е сигурен дали са верни. Защо всички тук се държите толкова таинствено? Ами, просто е така. Всичко е много странно и повечето от нас не разбират какво става. Почти не разбират. Томас бе очуден от безразличието на Чък. Сякаш не го беше грижа, че му бяха взели живота. Какво им става на тези хора? Той се изправи и пое към източната врата. Какво пък, никой не е казал, че не мога да погледам наоколо. Трябваше поне нещо да научи, преди да е изгубил разсъдък. Ей, чакай! Извика Чък и се втурна след него. Внимавай, скоро ще ги затворят. Дори на толкова късо разстояние вече се бе задъхал. Да ги затворят. Повтори Томас. За какво говориш? Вратите, изтърсак. Вратите. Не виждам никакви врати. Томас знаеше, че Чък не си измисля, просто това бе поредният факт, който не му бе известен. Неусетно бе забавил крачка, вече не гореше от желание да приближи стените. А как би нарекал тези големи отвори? Чък посочи огромните процепи в стените. Бяха на 30 крачки от двамата. Ами, ще ги нарека големи отвори, отвърна Томас, опитвайки се да се успокои с насмешка. Е, да знаеш, че са врати. И се затварят всяка нощ. Томас спря и вдигна поглед към каменните плочи. Как така се затварят? Сам ще видиш след минутка. Бегачите скоро се връщат и след това тези огромни стени ще се размърдат и ще затворят отворите. Хлопат и дъската, промърмори Томас. Не можеше да си представи как тези масивни стени ще се движат. Беше почти сигурен, че Чък се майтапи с него. Стигнаха най-близкия процеп, зад който се простираше каменна алея. Това е източната врата, обясни гордо Чък, сякаш сам я измайсторил. Томас почти не го чуваше, смаян колко по-голяма изглежда отблизо. Беше широка почти 20 стъпки и достигаше до горния край на стената. Ръбовете на отвора бяха загладени, ако се изключеше една странна, повтаряща се и от двете страни шарка. От лявата страна на източната врата в камъка бяха пробити дълбоки няколко сантиметра дупки, разположени на една стъпка разстояние. Те започваха ниско долу до земята и стигаха догоре. От дясната страна от стената се подаваха дълги един лакът пръчки, също с диаметър от няколко сантиметра. Причината за всичко това бе очевидна. Ти майтапиш ли се? Попита Томас, но душата му се сви от страх. На какво си играеш с мен? Тези стени не могат да се движат. Че какво друго бих се опитвал да ти кажа? Не зная, отвърна след малко Томас. Мислех си, че може да има някоя по-малка врата. Но как е възможно тези стени да се местят? Те са огромни и сякаш се издигат тук от 1000 години. Мисълта, че стените биха могли да затворят напълно мястото, наречено езерото, му се струваше ужасяваща. Чък разпери ръце нагоре в израз на безпомощност. Не зная как, просто се местят. Изтържат страшно силно. Същото се случва и отвън в лабиринта, и там стените се преместват всяка нощ. Томас извърна лице към момчето. Какво каза току-що? А? Нарече го лабиринт, каза, че същото се случва и в лабиринта. Лицето на Чък почервеня. Приключих с теб, отсече той. Приключих. После се обърна и се отдалечи. Томас не му обърна внимание, заинтригуван повече от всякога от това, което се намираше извън езерото. Лабиринт. Отвъд източната врата се виждаха коридори, водещи наляво, надясно и право напред.
Стените на тези коридори бяха същите, като заобикалящите езерото, земята бе застлана с подобни каменни плочи. Само брашлянът отвън изглеждаше по-гъст. В далечината нови извивки на стените водеха към други разклонения, а още по-нататък, на около стотина крачки, един от коридорите беше задънен. Наистина прилича на лабиринт, промърмори Томас и после се разсмя. Сякаш нещата не можеха да станат още по-причудливи и странни. Бяха му изтрили паметта и го бяха поставили в гигантски лабиринт. Всичко това бе толкова налудничаво, че изглеждаше смешно. Той неволно трепна, когато из-за дъгъла неочаквано се появи едно момче, навлязло в централния коридор от отклонение в дясно, и се затича право към него и към езерото. Цялото обляно в пот, с зачервено лице и полепнали по тялото дрехи, момчето не забави крачка и дори не погледна към Томас, докато го подминаваше. Беше се насочило към бетонната постройка близо до кутията. Томас се обърна подире му, зяпнал очудено изтощения бегач, докато се питаше защо тази нова случка го изненадва толкова силно. Защо хората да не излизат навън, за да проучват лабиринта? И тогава забеляза, че и други влизат през останалите три отвора, всичките тичат и имат изтощен вид като хлапето, което го бе подминало. Изглежда, в лабиринта не беше толкова спокойно, щом всички тези момчета имаха изнорен и запъхтян вид. Той ги проследи с любопитство, докато се скупчиха при масивната желязна врата и един от тях завъртявал честата дръжка, като пъхтеше от усилие. По-рано Чък бе споменал нещо за бегачи. Какво ли правеха те отвън? Тежката врата най-сетне се отмести с оглушително стържене на метал и момчетата се напъхаха вътре. Последният затръшна вратата с грохот. Томас гледаше нататък и търсеше някакво разумно обяснение за случилото се. Нищо не последва, но имаше нещо в тази приземна, стара постройка, което го караше да настръхва. Някой го дръпна за рукава и го изтръгна от размишленията. Чък се бе върнал. Преди Томас да се осъзнае, от устата му се заредиха въпроси. Какви са тези хора и какво правеха? За какво служи тази сграда? Завъртя се и посочи източната врата. И защо живеете насред един смахнат лабиринт? Нищо няма да кажа, заяви Чък и в гласа му се долови, незабелязана досега властност. Мисля, че трябва да си легнеш рано, имаш нужда от сън. Ах! Възкликна той и вдигна показалец към дясното си ухо. Ей, сега ще се случи. Кое? Попита Томас, изненаден от промяната в поведението на Чък, който сякаш изведнъж бе пораснал с месеци. Въздухът се разтресе от гърмеж, който накара Томас да подскочи. Последва го, ужасяващо дрънчене и стържене. Стори му се, че земята под краката му се раздрусва, и той се огледа изплашено. Стените се затваряха. Стените наистина се затваряха, и той се превръщаше в пленник на езерото. Завладя го нарастваща клаустрофобия, която притисна белите му дробове, като че изпълваше кухините с течност. Успокой се, Новак, извика Чък, за да надвие шума. Това са само стени. Томас едва го чуваше, твърде слисан от картината. Направи няколко неуверени крачки в страни, за да вижда по-добре, и установи, че почти не вярва на това, което се случваше около него. Огромната каменна стена вдясно се плъзгаше над земята в разрез с всякакви физични закони, хвърчаха искри, докато основата изтържеше в камъка. Скърцащият звук сякаш пронизваше костите му и го караше да подскача. Томас осъзна, че само едната стена се движи, приближавайки съседката си отляво, готова да се запъне с подаващите се стоманени пръчки, които щяха да влязат точно в отвърстията. Погледна към другите три отвора. На всичките четири страни на езерото се местеха само десните стени и затваряха отвора с приближаването си към левите. Това е невъзможно, помисли си той. Как го правят? Сподави желанието си да изтича и да се шмугне през стесняващия се отвор, преди да се затвори напълно. Да избяга от езерото. Все пак здравият разум надделя, неизвестното в лабиринта бе по-страшно от това, което се случваше вътре. Опита да си представи как действа цялата тази сложна структура. Масивни каменни стени, високи стотици стъпки, се местят като плъзгащи се стъклени прегради, един образ от миналото, който изникна в съзнанието му. Помъчи се да го задържи, да го разгледа обстойно, да го изпълни с лица, имена и други подробности, но картината бързо се разпадна. Тъга, осезаема като физическа болка, за кратко прогони другите чувства. Той продължи да гледа, докато дясната стена приключи движението си и пръчките се мушнаха в отсрещните отвори. Нов тътнеж възвести из езерото, че вратите са се затворили плътно. Томас преживя един последен миг на уплаха, кратко и силно трепване, и после сякаш всичко се отложи. Завладя го изненадващо и неочаквано спокойствие и той изпусна една протяжна въздишка на облегчение. Брей, едва успя да произнесе. Нищо работа, както обича да казва Алби, промърмори Чък.
но с течение на времето ще привикнеш. Томас се огледа. Сега, когато стените се бяха затворили, мястото изглеждаше съвсем различно. Опита да си представи каква може да е целта на подобно действие и не можа да си обясни дали ги затварят вътре, или ги пазят от нещо отвън. Тази мисъл прогони краткотрайното успокоение и пробуди в душата му опасения за незнайните опасности, които можеха да дебнат в лабиринта. Страхът отново се завърна, с удвоена сила. Хайде, подкани го Чък и го дръпна за рукава. Повярвай ми, като падне нощта, ще предпочетеш да си в леглото. Томас знаеше, че няма друг избор. Помъчи се да овладее чувствата си и го последва. 5. В края на краищата отидоха зад чифлика, както Чък бе нарекал наклонената постройка от дърво с прозорци. Взгъстяващите се сенки между дървеното съоръжение и стената. Къде отиваме? Попита Томас, все още под впечатлението за огромните местещи се стени и задебнещия отвън лабиринт. Трябваше да намери начин да успокои мислите си, преди да е изгубил здравия си разсъдък. Може би в опит да се върне към нормалното съществуване той понечи да се пошегува, ако очакваш целувка за лека нощ, забрави. Алачък оставаше непреклонен. Просто си затвори устата и стой близо до мен. Томас въздъхна и продължи да се промушва след него по край задната страна на сградата. Не след дълго стигнаха малко, прашно прозорче, през което се процеждаше тънък лъч, озаряващ обраслата с брашлян стена. Томас чу някой да се движи вътре. Това е банята, прошепна Чък. Е, и? Попита неспокойно Томас. Обичам да правя това с тези типове. Доставя ми удоволствие преди лягане. Кое да правиш? Нещо подсказваше на Томас, че Чък е намислил някоя дяволия. Може би аз трябва. Мълчи и гледай, сряза го Чък и се покатери на един дървен съндък до прозорчето. Наведе се така, че отвътре да не могат да го виждат. Протегна ръка и чукна леко по стъклото. Това е глупаво, прошепна Томас. Едва ли имаше по-неподходящ момент да се шегува, можеше Нют и Алби да са вътре. Не искам да загазя, махам се от тук. Чък притисна устата си с ръка, за да не се разсмее. Без да обръща внимание на Томас, той се пресегна и почука отново. Една сянка запречи светлината и прозорчето се отвори. Томас отскочи и се притисна до стената. Все още не можеше да повярва, че са го забъркали в толкова глупава шега. Беше се притаил добре, но знаеше, че ако някой пъхне глава през прозорчето, мигом ще забележи Чък. Кой е? Провикна се момчето от банята и в гласа му се долови гняв. Томас затаи дъх, осъзнал, че това е Гали, вече познаваше този глас. Без предупреждение Чък внезапно вдигна глава към прозорчето и изкреша с цяло гърло. Силен трясък отвътре потвърди, че номерът се е получил, последва порой от ругатни, разкриващи настроенията на Гали. Томас бе завладян от странна смесица от ужас и срам. Ще те убия, сбръчка Няк. Дереше се Гали, но Чък вече бе скочил от съндъка и тичаше към откритото пространство на езерото. Томас замръзна, когато чу, че Гали отваря вратата на банята и излиза навън. Малко след това се съвзе и хукна след своя нов, единствен, приятел. Изскочи за дъгъла и едва не се блъсна в Гали, който бе излетял от чифлика и имаше вид напуснат на свобода див звяр. Ядосаното хлапе вдигна пръст към Томас. Ела тук! Кресна той. Сърцето на Томас се сви от оплаха. По всичко личеше, че му предстои да изтърпи и умрук в лицето. Не бях аз, кълна се, заговори той, макар да си даваше сметка, че няма от какво толкова да се бои. Гали не беше чак толкова голям, Томас вероятно би могъл да се справи с него. Не си бил ти. Озъби се Гали. Пристъпи към него. Тогава откъде знаеш, че е станало нещо, което не си направил ти? Томас премълча. Определено се чувстваше объркан, но страхът напълно бе изчезнал. Не съм глупак, новако, просъска ядно Гали. Мярнах дебелото личице на Чък зад прозореца. Той забоде пръст в гърдите на Томас. Най-добре час по-скоро да решиш кой искаш да ти бъде приятел, ясно? Още един подобен номер, не ме интересува дали идеята ще е на твоето другарче и някой ще храчи кръв. Разбрали ме, новак? Но преди Томас да успее да отговори, Гали се бе обърнал и се отдалечаваше. Съжалявам, промърмори в гърба му Томас, осъзнавайки колко глупаво звучи. Познавам те, подхвърли Гали, без да се обръща. Видях те при промяната и скоро ще разбера кой си всъщност. Томас го изпрати с поглед, докато се прибра в чифлика. Не беше сигурен, но му се стори, че никога досега не е изпитвал толкова силна неприязен. Дори се изненада, че мрази това хлапе. Наистина го мразеше. Обърна се и установи, че зад него стои Чък и го гледа объркано. Благодаря ти, приятел. Извинявай, но ако знаех, че вътре е Гали, нямаше да го направя, кълна се. За своя изненада Томас неочаквано се разсмя. Преди час не би повярвал, че е способен на нещо подобно. Чък го изгледа втренчено. Какво има?
Томас поклати глава. Не съжалявай, онзи. Истерсак си го заслужаваше, макар дори да не знам какво е Истерсак. Беше страхотен номер. Сега вече се чувстваше много по-добре. Само след няколко часа Томас лежеше в спален чувал до чък на легло от трева, близо до градините. Намираха се на просторна морава, която не бе забелязал по-рано и която, изглежда, бе предпочитана от повечето момчета като място за спане. Томас го намираше за странно, но вероятно мястото в чифлика бе доста ограничено. Поне беше топло, което го накара за милионен път да се зачуди къде всъщност се намират. Измъчваше го подозрението, че едва ли дори едно от момчетата знае отговора на този въпрос. Доста дълго време лежа в тишината, загледан в звездите и заслушан в тихите гласове наоколо. Сънят бе необозримо далече, не можеше да се отърси от отчаянието и чувството за безнадеждност, които изпълваха ума и тялото му. Краткотрайната радост от номера, който Чък бе спретнал на Гали, си бе отишла. Зад гърба му имаше един безкрайно дълъг и странен ден. Всичко бе толкова необичайно. Помнеше немалко дреболии от предишния си живот. Храна, дрехи, учение, игра, общи картини от света. Но детайлите, които трябваше да изпълнят тази картина, по някакъв начин бяха изтрити. Беше като да гледа отражение в кална вода. И най-много от всичко го измъчваше. Тъгата. Чък прекъсна мислите му. Ей, зеленяк, даваш ли си сметка, че преживя първия ден? Почти. Не сега, Чък, искаше да добави. Не съм в настроение, чак се подпря на лакът и погледна Томас. Ще научиш доста неща през следващите дни и ще започнеш да привикваш. Разбра ли? Да, да, предполагам, че е така. Откъде са се взели всички тези странни думи и изрази? Сякаш бяха използвали някакъв чужд език и ги бяха претопили от него. Чък се настани с пъшкане. Не зная, тук съм само от месец. Томас все още не беше сигурен дали Чък не се преструва на по-несведущ, отколкото е в действителност. Той беше приятно хлапе, забавен и до някъде простодушен, но кой би могъл да знае със сигурност? Наистина и той беше загадъчен като всичко останало в езерото. Изминаха още няколко минути и Томас започна да усеща въздействието на този дълъг и изпълнен с премеждия ден. Ела в този миг в главата му неочаквано блесна нова мисъл. Нямаше представа дори откъде може да се е взела. Внезапно езерото, стените, лабиринтът. Всичко това му се стори познато. Уютно. Топла вълна на спокойствие изпълни гърдите му и за пръв път, откакто се бе озовал тук, той престана да гледа на езерото като на най-лошото място в Вселената. Застина неподвижно, усети, че очите му се разширяват, дъхът му спря. Какво става? Запита се. Какво се промени? Странно, но усещането, че всичко ще бъде наред, го караше да се чувства напрегнат. Без да разбира как, вече знаеше какво трябва да направи. Нямаше представа какво го бе подтикнало да стигне до това заключение. Но просто му се струваше най-правилното. Искам да съм един от онези, които излизат отвън, заяви той на глас, макар да не знаеше дали Чък е още буден. В лабиринта. Какво? Изпъшка Чък. Томас усети раздразнението в гласа му. Бегачите, добави, без да има представа откъде се е взело това название. Каквото и да правят, искам да го правя аз. Дори не знаеш за какво говориш, изръмжа Чък и се обърна на другата страна. Заспивай. Томас обаче усети нов прилив на увереност, макар че наистина не знаеше за какво говори. Искам да бъда бегач. Чък отново се обърна към него и се подпря на лакът. Можеш да го забравиш, поне за известно време. Томас бе очуден от реакцията на Чък, но въпреки това продължи да настоява. Не се опитвай да. Томас, новако, мой нови приятелю, забрави. Утре ще кажа на Алби. Бегач, помисли си Томас. Вярно е, че не знам какво означава. Дали пък не съм се побъркал? Чък се изтегна по гръб и се разсмя. Ама и ти си един цопльо. Заспивай. Знаеш ли, продължи Томас, там има нещо, което ми се струва познато. Хайде. Заспивай. И в този миг Томас бе споходен от ново хрумване. Сякаш изведнъж бе разкрил загадката. Не знаеше още как ще изглежда цялостната картина, но следващите думи се отрониха от устата му като че ги бе произнесъл някой друг. Чък, аз мисля, че съм бил тук и преди. Чу, че приятелят му сяда и поема рязко дъх, но Томас му обърна гръб и не промълви нито дума повече. Страхуваше се, че ще прогони тази нова увереност, спокойствието, изпълващо сърцето му. Сънят дойде далеч по-лесно, отколкото бе очаквал. 6. Някой разтърси Томас за рамото и той се събуди. Когато отвори очи, видя надвесено над него лице, заболено от сумръка на ранната утрин. Понечи да заговори, но хладна рука запуши устата му. Завладя го паника, докато не позна кой е. Ше, новак. Не искаме да събудим Чъки, нали?
Беше Нют, момчето, което бе второ по старшинство, както изглеждаше. От устата му излизаше пара. Томас се изненада, но тревогата му бързо се разсея. Завладя го любопитство, какво ли можеше да иска от него момчето. Той кимна, за да потвърди, че е съгласен, и Нют най-сетне дръпна ръка и се изправи. Хайде, Новак, прошепна високото момче. Наведе се и помогна на Томас да стане. Дръпна го толкова силно, че все едно искаше да му откъсне ръката. Трябва да ти покажа нещо, преди другите да се събудят. Томас напълно се бе разсънил. Добре, кимна той и последва Нют. Знаеше, че трябва да изпитва поне малко подозрение, нито имаше причина да се доверява на когото и да било, но любопитството надделя. Наведе се и нахлузи обувките си. Къде отиваме? Просто ме следвай. И не изоставай. Те си проправиха път между наредените на земята спящи тела и на няколко пъти Томас едва не се спъна. Настъпи нечия ръка и чу болезнен вик, последван от удар по прасеца. Извинявай, прошепна Томас и си спечели неодобрителен поглед от Нют. Веднага щом напуснаха моравата и излязоха на каменната настилка в двора, Нют хукна към западната стена. В началото Томас се поколеба, учуден защо трябва да тичат, но после се втурна след него и лесно го догони. Все още беше сумрачно и препятствията по пътя им изникваха като тъмни сенки, но въпреки това момчетата успяваха да се придвижват доста бързо. Томас спря, когато и Нют стори същото, непосредствено до масивната стена, която се извисяваше над тях като небостъргач, още едно смътно видение, изплувало в обърканата му памет. Томас забеляза, че по стената на места проблясват червени светлинки, които се движеха, спираха, блясваха и угасваха. Какво е това? Прошепна той малко по-силно, отколкото смяташе, че е нужно, и му се стори, че гласът му трепери. Червените светлинки сякаш отправяха някакво предупреждение. Нют бе спрял на няколко крачки от гъстия брашлян, с който бе обрасла стената. Ще узнаеш, когато му дойде времето, Новако. Малко е глупаво да ме пращат на място, където нищо няма смисъл и никой не отговаря на въпросите ми. Томас замълча, изненадан от думите си. Изтърсак, добави, опитвайки се да придаде сарказъм на непознатия израз. Нют се разсмя, но бързо сподави смеха си. Харесваш ми, Новак. А сега млъкни и ме остави да ти покажа нещо. Пристъпи напред и пъхна ръце в брашляна. Когато го разтвори, отдолу се показа прашасал прозорец, квадратен, с страни от по два лакътя. В момента беше тъмен, сякаш бе боядисан в черно. Какво е това? Прошепна Томас. Спри за малко с въпросите, момче. Скоро ще разбереш. Измина минута, после втора. Още няколко се изтърколиха. Томас пристъпи от крак на крак и се запита как Нют можеше да стои съвършено неподвижно и спокойно и да гледа в нищото. И тогава настъпи промяна. Зад прозореца изникна бледо, зловещо сияние, хвърлящо призрачни отблясъци върху лицето и тялото на Нют, сякаш момчето се намираше до осветен отвътре плувен басейн. Томас застина и присви очи, за да различи нещо оттатък. На гърлото му бе заседнала буца. Какво е това? Зачуди се той. Там е лабиринтът, прошепна Нют, ококорил очи, като че хипнотизиран. Всичко, което правим, целият ни живот, Новако, се върти около лабиринта. Всяка чудесна секунда от всеки изминал чудесен ден прекарваме в чест на лабиринта, опитваме се да открием нещо, което не ни показват, без дори да знаем дали ще можем да намерим изхода от него. Исках да видиш защо не бива да си пъхаш носа там. Да ти покажа защо тези стени се затварят всяка нощ. Да те убедя защо никога, ама никога, не бива да оставаш отвън. Нют отстъпи, без да пуска брашляна. Даде знак на Томас да заеме мястото му и да погледне през прозореца. Томас направи крачка напред, наклони се и носът му опря в студената повърхност на стъклото. Изминаха няколко секунди, докато очите му се фокусират върху движещия се предмет отвън, преодолявайки мърсотията и прахоляка на стъклото, за да видят това, което искаше Нют. И когато това стана, дъхът му секна, сякаш леден вятър бе нахлул и бе замръзнал насред гърлото. Огромно закръглено същество с размери на крава, но без определена форма, се извиваше и пълзеше по пода на коридора отвън. То се прилепи за отсрещната стена, оттласна се и се хвърли право върху прозорчето, блъскайки го с приглушен тътен. Томас изкрещя, преди да успее да се овладее, и се дръпна рязко от прозореца. Ала съществото отскочи назад, без да остави и дръскотина по стъклото. Момчето си пое въздух на пресекулки и отново се приближи. Беше твърде тъмно, за да може да определи какво точно вижда, но блещукаха някакви странни светлинки, озаряващи сребристи шипове и лъщяща плът. От туловището стърчаха страховити израстъци, наподобяващи по-скоро триони и дълги пръти, чието предназначение той не можа да отгадне.
Чудовището бе ужасяваща смесица от животно и машина, то явно осъзнаваше, че го наблюдават, знаеше и какво се спотайва зад стените на езерото, и жадуваше да се промъкне вътре и да си устрои пиршество с човешка плът. Гърдите на Томас се свиваха от вледеняващ страх, нарастващ като тумор и спиращ дишането. Макар и сестрите памет, бе сигурен, че никога не е виждал нещо подобно. Той отстъпи назад, от дързостта, завладяла го предишната вечер, не бе останала и следа. «Какво е това създание?» попита. Нещо затрепери в корема му и Томас се запита дали ще може някога да си възвърне апетита. «Наричаме ги скръбници, отвърна Нют. Ужасна гадинка, нали? Радвай се, че излизат само нощем. И се благодари, че ги има тези стени». Томас преглътна, питайки се как е могъл да си помисли, че ще излезе навън. На желанието му да стане бегач бе нанесен сериозен удар. Но въпреки това решимостта не го напусна напълно. По някакъв начин той знаеше, че трябва да го направи. Толкова бе странно, особено след това, което бе видял. Нют погледна безизразно към прозореца. «Сега вече знаеш какви неща кръстосват из лабиринта, приятелю. Знаеш, че това не е шега. Пратен си в езерото, Новако, и ще очакваме от теб да оцелееш и да ни помогнеш да направим това, заради което ние сме пратени тук. И какво е то?» попита Томас, макар ужасно да се страхуваше от отговора. Нют се обърна и го изгледа изпод свъсени вежди. Първите светлини на зората обагриха небето и Томас вече можеше да различи изопнатата му кожа и намръщеното изражение. «Откри пътя навън, Новак», процеди Нют. «Разгадай проклетия лабиринт и намери пътя към дома». Няколко часа по-късно вратите се отвориха отново, местеха се с громолене и екоти разтърсваха земята под краката, докато не замряха неподвижно. Томас седеше на една захабена, килната сгъваема маса пред чифлика. Не можеше да прогони от мислите си спомена за скръбниците, чудеше се какво ли може да е предназначението им и какво правят отвън през нощта. Какво ли ще е да те нападне толкова ужасно създание? Опита се да прогони образа от главата си, да се замисли за нещо друго. За бегачите. Току-що бяха излезли, без да разменят думичка с когото и да било, стрелкаха се в лудешки бяг към лабиринта, за да изчезнат за дъглите. Докато похапваше от пържените яйца с бекон, си спомни още веднъж за тях. До него седеше с мълчаният Чък. Нещастното момче се бе отчаяло от безуспешните опити да подхване разговор, ала Томас не отговаряше. Искаше единствено да го оставят сам. Умът му не спираше отново и отново да търси някакво обяснение за всичко видяно. Как е възможно един лабиринт да е толкова голям, че десетки хлапета да не успеят да открият изход от него, след като се бяха опитвали кой знае от колко време? Защо изобщо съществуваше подобна структура? Какво би могло да е предназначението й? Защо всички те бяха тук? От колко време? Ала колкото и да се стараеше, умът му се връщаше отново и отново към образа на скръбника. Призрачният му брат скачаше точно срещу него всеки път, когато затваряше или разтъркваше очи. Томас знаеше, че е умен, усещаше го по някакъв начин. Но нищо в това място не подлежеше на разумно обяснение. Ако знаеше нещо със сигурност, то бе, че трябва да бъде бегач. Откъде тази увереност? Дори сега, след като бе видял с очите си какви чудовища обитават лабиринта. Едно потупване по рамото го извади от тези мисли и когато вдигна глава, видя пред себе си Алби, скръстил ръце на гърдите си. «Освежи ли се?» попита Алби. След като се полюбува на красивите гледки зад прозорчето тази сутрин. Томас се изправи, завладян от надеждата, че е дошло времето на отговорите или поне на възможността да се отърве от мрачните мисли. «Достатъчно, за да поискам да науча повече за това място», заяви той. Алби кимна. «Ставаме двама, изтърсак. Обиколката започва днес. Той понечи да се обърне, после спря и вдигна пръст. И никакви въпроси до края, ясно? Нямам време да се разправям с теб цял ден. Но...» Томас млъкна, когато Алби вдигна вежди. «Защо хлапето се държеше толкова дръпнато? Трябва да ми кажеш всичко. Искам да знам всичко». Реши за сега да не споделя с тях усещането от изминалата нощ, странната увереност, че може да си спомни разни неща за това място. За момента му изглеждаше, че ще е по-добре да мълчи за тези неща. «Ще ти кажа каквото сметна за нужно, Новак. Да вървим. Може ли аз да дойда?» попита Чък. Алби се наведе и го ощипа по ухото. «Ох!» извика Чък. «Нямаш ли си работа, мързеливецо?» сгълча го Алби. «Някой трябва да изхвърли помията». Чък завъртя очи и погледна Томас. «Приятно прекарване. Ще се постарая». Внезапно почувства съжаление към Чък. Тези момчета би трябвало да се отнасят по-добре с него. Но нищо не можеше да се направи, трябваше да върви. Докато се отдалечаваше след Алби, можеше само да се моли, че обиколката най-сетне е започнала.
7. Стояха пред кутията, която в момента беше затворена. Двойните метални капаци лежаха на земята, покрити с бяла боя, избеляла и олюпена. Почти бе просветляло и сенките се простираха в обратна посока. Томас все още не бе видял слънцето, но изглеждаше, че всеки момент то ще се покаже над източния хоризонт. Алби посочи капаците. Това е кутията. Веднъж в месеца доставя някой новак като теб. Без пропуск. Веднъж седмично получаваме припаси, дрехи, малко храна. Не ни е нужно повече, останалото изкарваме тук, в езерото. Томас кимна, макар да тръпнеше от желание да задава още въпроси. Май ми трябва лепенка за устата, помисли си той. Не знаем нищичко за кутията, ясно? Продължи Алби. Откъде идва, как стига тук, кой я управлява? Имаме достатъчно електричество, засаждаме и отглеждаме собствена храна, получаваме дрехи. Веднъж опитахме да пратим един новак обратно с кутията, тази пущина отказа да помръдне, докато не го извадихме. Томас се зачуди какво ли има под капаците, когато кутията не е тук, но този път си задържа езика зад зъбите. Изпитваше смесица от чувства, любопитство, яд, учудване, а над всичко това доминираше ужасът от спомена за скръбника тази сутрин. Алби продължаваше да говори, без да си дава труда да поглежда Томас в очите. Езерото е разделено на 4 части. Той вдигна рука и започна да сгъва пръсти, докато отброяваше. Градини, кървавият дом, чифликът, мъртви глави. До тук ясно ли е? Томас се поколеба, сетне кимна объркано. Алби въздъхна с досада, като човек, който има хиляди други по-важни занимания. Посочи североизточния край, където бяха овошките. Градини, там отглеждаме зеленчуци и плодове. Водата достига до тях по тръби в земята, винаги я имало, инак да сме измрели от глад. Тук никога не вали. Никога. Махна с ръка към югоизточния край, където бяха кошарите и хамбарът. Там е кървавият дом, където гледаме и колим животните. Следваща поред бе паянтовата постройка. Това е чифликът, глупавото нещо стана два пъти по-голямо, отколкото беше в началото, защото непрестанно добавяме пристройки, когато ни пратят дървен материал. Не е кой знае каква хубост, но върши работа. Всъщност, повечето от нас спят навън. На Томас му се зави свят. Толкова много въпроси напираха в ума му, че му бе трудно да мисли. Алби посочи югозападния ъгъл, гората от прегърбени, полуизсъхнали дръвчета и пейките. На онова там му викаме мъртви глави. Гробището е зад него, съвсем въгъла. Това е почти всичко. Можеш да идеш да седнеш някъде, да обикаляш, каквото искаш. Той се покашля, сякаш се готвеше да смени темата. Следващите две седмици ще работиш под надзора на нашите блюстители, докато решим за какво те бива. Помияр, троши дърво, торбаланко, лехар, все нещо ще излезе. Винаги излиза. Ела. Алби се отправи към южната врата, разположена между мъртви глави и кървавия дом. Томас го последва и смръщи нос, когато миризмата на почва се смеси с вонята на животински тор. Гробище? Запита се той. Защо има гробище на място, пълно с младежи? Това го обезпокои повече дори непознатите думи, които Алби бе изредил, като Помияр и Торбаланко, които не изглеждаха много обещаващи. Понечи да прекъсне Алби, за да поиска разяснения, но се овладя на време. Бяха спрели пред кървавия дом. Няколко крави похрупваха от скупченото пред тях сено. Прасета грухтяха в калния свинарник и от време на време размахваха опашки. В кошарата имаше овце, а наоколо щъкаха пилета и пуйки. Момчетата, които работеха около тях, сякаш бяха прекарали целия си живот във ферма. Защо си спомням тези животни? Зачуди се Томас. Тук нищо не му се струваше ново, нито интересно, знаеше как се наричат животните, с какво се хранят, как изглеждат. Но откъде разполагаше с тези знания? Паметта му както винаги не бе услужлива, когато му трябваше. Алби посочи големия хамбар в дъното, някога боядисан в червено, но сега покрит с олюпена боя. Там работят резачите. Мръсна работа е това. Гадна. Но ако си падаш по кръв, можеш да станеш резач. Томас поклати глава. Не му се нравеше да е резач. Те продължиха нататък и скоро доближиха участъка, който Алби бе нарекал мъртви глави. В самия ъгъл дърветата бяха по-гъсти и по-зелени, с повече листа по клоните. Тъмни сенки застилаха дъното на този участък, въпреки че денят бе в разгара си. Томас присви очи към слънцето, което най-сетне се бе показало. Изглеждаше му по-оранжево, отколкото би трябвало да бъде. Още един странен феномен на непослушната му памет. Той извърна глава към сенчестата горичка и премигна изненадено, след като отново зърна трепкащи червени светлинки сред клоните. Какви са тези неща? Зачуди се, раздразнен, че Алби не му бе обяснил по-рано. Цялата тази таинственост започваше да го дразни.
Алби спря и Томас установи с изненада, че са стигнали южната врата и отворът в стената се издига високо над тях. Масивните каменни плочи бяха напукани и обрасли с брашлян. 8. Изглеждаха стари като света. Томас изви глава, за да погледне към ръба на стената, и за миг му се стори, че всъщност гледа надолу, а не нагоре. Отново му се зави свят и той се олюля. Отвън е лабиринтът, показа с палец през рамо Алби. Томас погледна нататък през отвора в стените, който служеше за изход от езерото. Коридорите там изглеждаха почти същите като тези, които бе видял от прозорчето при източната врата рано тази сутрин. Внезапно го завладя ужас от мисълта, че някъде там може да дебне скръбник и да се нахвърли върху тях. Отстъпи назад, преди да осъзнае какво прави. Успокой се, рече си малко засрамен. Алби продължаваше. Тук съм от 2 години. Никой друг не е бил толкова отдавна. Тези, които заварих, вече са мъртви. Томас се изцъкли и сърцето му заби участено. От 2 години се опитваме да намерим изход и все удряме на камък. Проклетите стени на лабиринта се местят всяка нощ, също като тези на вратите. Никак не е лесно да се състави карта, никак. Той кимна към бетонната постройка, където с нощи се бяха прибрали бегачите. Томас все още не можеше да се отърси от чутото. Тук са от 2 години. Стените на лабиринта се местят. Има умрели. Пристъпи напред, за да надзърне в лабиринта, сякаш отговорите чакаха някъде зад ъгъла. Алби протегна ръка и го бутна в гърдите. Нямаш работа там, изтърсак. Защо да нямам? Озъби се Томас с наранена гордост. Да не мислиш, че съм ти пратил Нют, за да те позабавлява. Това е първото правило, чудако, и хубаво ще е никога да не го забравяш или нарушаваш. Никой, ама никой, не може да излиза навън, освен бегачите. Нарушиш ли това правило и не загинеш ли от скръбниците, ние ще те убием, разбрали? Томас кимна, макар да смяташе, че Алби преувеличава. Надяваше се да е така. Ала от друга страна, и да бе имал някакви съмнения в това, което бе заявил с нощи на Чък, сега те изчезнаха напълно. Той ще бъде бегач. Дълбоко в себе си знаеше, че трябва да излезе там, в лабиринта. Въпреки всичко, което бе научил досега, той го зовеше и този призив имаше силата на глад или жажда. Вниманието му привлече движение нагоре по южната врата. Нещо сребристо проблесна между брашляна и почти веднага изчезна. Какво беше това? Томас посочи стената. Алби дори не си направи труд да погледне. Никакви въпроси, докато не свърша, изтърсак. Колко пъти трябва да ти повтарям? Той поклати глава и въздъхна. Бръмбари остриета, така създателят ни наблюдава. По-добре не дай. Прекъсна го силен гръм, последван от тревожен сигнал. Томас притисна ушите си с ръце и се заозърта, търсейки сирените. Но когато погледът му попадна на Алби, се стресна. Младежът не изглеждаше изплашен, а по-скоро. Объркан. Изненадан. Алармите продължаваха да лечат във въздуха. Какво става? Попита Томас. Изпита облегчение, че водачът му не смята това за края на света, макар да му бе омръзнало от тези постоянни изненади. Странно, промърмори Алби, докато оглеждаше с присвити очи езерото. Томас забеляза, че момчетата в кървавия дом също се озъртат смутено. Едно от тях извика на Алби. Какво беше това? Не зная, отговори замислено Алби. Но Томас не можеше да издържа повече. Алби, какво става? Кутията, сбръчканяк, кутията, бе всичко, което се изтръгна от устните на Алби. Той се обърна и се отправи забързано към центъра на езерото. Какво за кутията? Попита Томас, след като се затича да го настигне. Отговори ми, де? Му се искаше да добави. Но Алби мълчеше. Когато наближиха кутията, там вече се бяха събрали 10 момчета. Забеляза Нют и му извика, опитвайки се да овладее страха си. Нют, какво става? Нют го погледна, после кимна и се приближи, неестествено спокоен насред хаоса. Тупна Томас по гърба. Означава, че кутията ще изтърси поредния новак. Млъкна, очаквайки думите му да впечатлят Томас. Още сега. Настоя Томас, едва сега забелязал, че е сбъркал спокойствието на Нют с пълно объркване. Повтори Нют и долната му челюст увисна в ядна гримаса. Новако, до сега не сме получавали 2 попълнения в 1 месец, камо ли за по-малко от 2 дни. След тези думи той се обърна и хукна към чифлика. Сирените най-сетне замлъкнаха, след като раздираха въздуха в продължение на 2 минути. Насред двора, край стоманените врати се бе събрала тълпа. Томас с изненада си припомни, че беше пристигнал тук вчера. Вчера? Помисли си удивен. Наистина ли е било само вчера? Някой го сръга с лакът, той се озърна и видя Чък. Как върви, новак? Попита момчето. Добре, отвърна Томас, макар че отговорът му не можеше да е по-далече от истината. Посочи вратите на кутията. Защо всички се чудят толкова?
Не става ли винаги така? Чък свира мене. Знам ли, навярно защото до сега имало някакъв ритъм. Веднъж в месеца, всеки месец. Може би този, който отговаря за всичко това, е сметнал, че си огромна грешка и е побързал да ти прати заместник. Изхили се и сръга Томас в ребрата. Кой знае защо това накара Томас да го хареса още повече. Започваш да ме дразниш, сопна му се обаче. Наистина. Може, но сме приятели, нали? Този път Чък се разсмя с глас. Явно не ми оставяш голям избор по въпроса. Ала истината бе, че се нуждаеше от приятел, а Чък напълно отговаряше на тази роля. Момчето скръсти ръце и го погледна с доволно изражение. Радвам се, че уредихме този въпрос, Новако. Защото на място като това всеки има нужда от приятел. Томас се завъртя и го сграбчи за яката. Хубаво, приятелче, тогава ме наричай по име. Томас, инак ще те хвърля в дупката, след като кутията си тръгне. Това пробуди ново хрумване. Чакай малко, вие опитвали ли сте да? Опитвахме, отвърна Чък, преди Томас да успее да завърши. Какво опитвахте? Да слезем с кутията, обясни Чък. Не стана. Отказва да се спусне, докато не бъде изпразнена. Томас си спомни, че Алби му бе казвал същото. Знаех го, но от друга страна, дали? Опитахме. Томас едва сдържа раздразнения си стон. Човече, никак не е лесно да се говори с теб. Какво сте опитвали? Да слезем в дупката, след като кутията се спусне. Не може. Капаците се отварят, но надолу е само мрак, пустота, нищо. Няма въжета, нито макари. Не може нищо да се направи. Ами да. И това също. Този път Томас изстена мъчително. Добре де, какво? Да хвърляме разни неща в дупката. Нито веднъж не чухме някой от тях да удря дъното. Сякаш летят вечно. Томас го изгледа втренчено. Ти да не четеш мисли. Опита се да вложи сарказъм в думите си. Просто съм гениален, нищо повече, намигна Чък. Чък, никога не ми намигай така, каза с усмивка Томас. Момчето го дразнеше, но от друга страна, благодарение на него нещата тук не изглеждаха толкова ужасни. Томас въздъхна и се обърна към тълпата около дупката. И колко време има до доставката? Обикновено отнема около половин час след сирената. Томас се замисли. Ето нещо, което може би не бяха опитвали. Сигурен ли си за дупката? Някога опитвали ли сте? Той млъкна в очакване да го прекъснат, но Чък не проговори. Опитвали ли сте да направите въже? Да, опитвали са. От брашляна. Изплели са най-дългото, което са могли. Да речем, че експериментът не е протекал успешно. Какво означава това? Попита Томас. Не съм бил тук, но ми разказаха, че момчето, което изявило желание да го изпробва, се е спуснало около 10 стъпки и тогава нещо изсвистяло във въздуха и го разрязало надве. Какво? Томас се разсмя. Не вярвам на нито една дума. О, така ли, умнико? Видях костите на нещастника. Държат ги в един съндък, за да показват на бъдещите герои какво ги очаква. Томас гледаше Чък с надеждата той да се разсмее или да покаже с нещо, че това е шега. Кой е чувал за хлапе, разрязано на половина? Но Чък отново мълчеше. Сериозно ли говориш? Чък го изгледа. Аз не лъжа, Нова. Томас, ела, да идем да видим какво ще стане. Не мога да повярвам, че ще си Новак само един ден. Цопльо. Докато вървяха натам, Томас го попита за нещо, за което до сега не се бе сетил. Откъде знаете, че не са припаси или друго? Защото, когато ни пращат друго, сирената мълчи, обясни Чък. Припасите идват по едно и също време всяка седмица. Ей, виж, Чък спря и посочи някого в тълпата. Беше Гали, мрачно взриян в тях. Внимавай, предупреди го Чък. Този тип хич не те харесва. Знам, промърмори Томас. Вече го разбрах. И чувството беше взаимно. Двамата се приближиха към смълчаната групичка. И да имаше още въпроси, Томас ги бе забравил. Желанието за разговор се бе изпарило, след като видя Гали. Но не и на Чък. Защо не идеш да го попиташ какъв му е проблемът? Подхвърли той, опитвайки се да придаде твърдост на гласа си. Кой знае защо Томас не хареса никак идеята? Ами първо, защото той има повече съюзници от мен. Не е най-подходящият човек, с когото да се караш. Да, но ти си по-умен. И предполагам, по-бърз. Можеш да се справиш с него и приятелите му. Едно от момчетата пред тях се обърна и ги изгледа навъсено през рамо. Може да е приятел на Гали, помисли си Томас. Ще млъкнеш ли? Просъска той на Чък. Зад тях се чу затръшване на врата. Томас се обърна. От към чифлика се приближаваха Алби и Нют. И двамата имаха изтощен вид. При вида им в съзнанието на Томас отново изплува образът на Бен, ужасната картина на гърчещо се тяло в леглото. Чък, човече, трябва да ми разкажеш за тази промяна. Какво правеха тези двамата с онзи нещастник Бен?
Чък свира мене. Не зная подробности. Скръбниците вършат ужасни неща, карат тялото да преминава през нещо отвратително. И когато приключи, ти си различен. Различен. Повтори Томас, почувствал, че най-сетне се е доближил до някаква истина. Какво искаш да кажеш? И какво общо има това с скръбниците? Това ли имаше предвид Гали по доживане? Ше-ше-ше-те. Чък опря пръст на устните си. Томас едва не изкрещя от разочарование, но трябваше да мълчи, реши да го разпита по-късно, независимо дали му се нрави или не. Алби и Нют бяха приближили тълпата и си пробиха път до първия ред, до сами капаците, затварящи кутията. Всички се умълчаха и за пръв път Томас чу стърженето и потракването на изкачващия се асансьор, което му напомни за неговото кошмарно пристигане. Завладя го тъга, сякаш преживяваше наново онези ужасни минути на пробуждане в мрака и загуба на памет. Което и да бе новото хлапе, още от сега изпитваше съжаление към него. Приглушен удар оповести пристигането на асансьора. Нют и Алби заеха позиции от двете страни на вратата на шахтата. По средата се появи цепнатина. Те закачиха дръжките с обикновени метални куки и ги дръпнаха настрани. Капаците се разтвориха с скърцане и във въздуха се вдигна облак прах. Сред езерните се възцари пълна тишина. Докато Нют се навеждаше над отвора, откъм кошарите долетя блеене на коза. Томас се надигна на пръсти, надявайки се да зърне новодошлия. Нют внезапно се изправи и на лицето му се изписа объркване. Пресвета. Промърмори той и се озърна, без да поглежда някого. По това време Алби също бе надникнал и реакцията му беше сходна. Не може да бъде, произнесе той като в транс. Хор от въпроси изпълни въздуха. Всички започнаха да се бутат и да доближават отвора. Какво ли са видели вътре? Зачуди се Томас. Какво може да са видели? Изведнъж го завладя страх, като този, който го бе споходил призори, когато зърна скръбника. Почакайте, извика Алби. Стойте на място. Е, какво има? Извика някой отзад. Алби се изправи. Двама новаци за два дена, каза той почти шепнешком и сега това. Цели две години не се случваше нищо различно, а сега това. Сетне, по някаква причина, той погледна към Томас. Какво става тук, новако? Аз пък откъде да знам? Попита Томас с зачервено лице. Алби, защо не ни кажеш какво има вътре? Обади сега ли? Тълпата отново се раздвижи и се люшна напред. Я млъквайте всички. Скастри ги, Алби. Кажи им, Нют. Нют надзърна още веднъж в кутията, после се обърна с мрачно лице към тълпата. Момиче, рече. Сега вече всички заговориха едновременно и Томас долавяше само от къслечни думи. Момиче. Проклет да съм. И как изглежда? На колко е години? Томас се потапяше в море от всеобщо объркване. Момиче, до сега не се бе замислил, че в езерото има само момчета и никакви момичета. Дори не бе обърнал внимание. Коя е тя? Зачуди се той. Защо? Нют ги сгълча да мълчат. И това е само половината, каза той и посочи кутията. Мисля, че е мъртва. Две момчета завързаха Алби и Нют с въжета от брашлян и ги спуснаха в кутията при тялото на момичето. Останалите пристъпваха от крак на крак с мрачни лица. Никой не смееше да признае, че няма търпение да зърне новодошлата, ала Томас бе сигурен, че и те се измъчват от същото любопитство като него. Гали бе едно от момчетата, които държаха въжетата, готови да изтеглят момичето, Алби и Нют от кутията. Томас го наблюдаше внимателно. В очите му трепкаха зли пламъчета, сякаш бе омагьосен. Кой знае защо видът му накара Томас да се бои от него повече, отколкото преди малко. Откъм шахтата долетя гласът на Алби с съобщението, че са готови, и Гали още двама задърпаха въжетата. След още малко пъшкане неподвижното тяло на момичето бе изтеглено горе и положено върху близката каменна плоча. Всички изтичаха нататък и се скупчиха около тялото, из въздуха витаеше почти осезаемо вълнение. Но Томас остана на мястото си. От зловещата тишина го побиваха, тръпки, сякаш бяха разкопали наскоро заровен гроб. А и нямаше как да види каквото и да било, хлапетата пред него се бяха скупчили твърде плътно. Беше успял да я зърне само докато я вадеха. Имаше мършаво тяло, но не беше дребна. Може би 1,60 м, доколкото успя да определи. Изглеждаше на 15 или 16, с гарваново черна коса. Най-много го изненада кожата й, бледа, бяла като перла. Нют и Алби се изкатериха от кутията и си проправиха път към положеното тяло. Секунди по-късно тълпата се разтвори и Томас видя, че Нют го сочи с ръка. Ей, новак, ела тук, извика той, без да си прави труда да бъде любезен. Сърцето на Томас подскочи, сякаш щеше да се загнезди в гърлото му, дланите му се изпотиха. Какво ли искаха от него? Нещата се развиваха все по-зле. Той пристъпи неохотно напред и се помъчи да изглежда напълно невинен. Успокой се, рече си.
ти си невинен. Нищо не си направил, но нещо вътре в него не му даваше покой. Момчетата, оформили коридор, за да премине, го гледаха сякаш е виновен за всичко, сполетяло ги тук, за езерото, лабиринта, скръбниците. Томас избягваше да ги поглежда право в очите. Приближи му тялби, които бяха коленичили до момичето. Избегна погледите и ми се съсредоточи върху новодошлата. Въпреки бледата си кожа тя несъмнено бе много хубава. Повече от хубава. Красива. Копринена коса, гладка кожа, идеално оформени устни, дълги крака. Няма да изглежда още дълго така, мина му отвратителната мисъл. Скоро ще започне да се разлага, остана изненаден, че го спохождат толкова мрачни мисли. Познаваш ли това момиче, Истърсак? Попита Алби, който очевидно беше разгневен. Да я познавам. Томас бе шокиран от въпроса. Разбира се, че не я познавам. Никого не познавам. Освен вас. Не това те. Подай Алби, но млъкна и въздъхна раздразнено. Питах дали ти изглежда позната. Някакво усещане да си я виждал преди? Не. Нищо. Томас пристъпи от крак на крак и пак погледна момичето. Сигурен ли си? Алби се намръщи. Сякаш не вярваше на нито една негова дума. Защо смята, че имам нещо общо? Зачуди се Томас. Срещна погледа на Алби и отговори по единствения начин, който познаваше. Да. Защо? Внимавай как ми говориш. Алби извърна глава към момичето. Не вярвам да е съвпадение. Двама новаци за два дни, единият жив, другият мъртъв. Едва сега Томас осъзна на къде би Алби. Да не мислиш, че аз. Не можа да довърши изречението. Успокой се, новако, намеси се Нют. Никой не твърди, че ти си убил момичето. Мислите на Томас се гонеха в безумен бяг. Беше сигурен, че никога преди не е виждал това момиче, ала после в съзнанието му започна да се прокрадва съмнение. Кълна се, че не ми изглежда позната, заяви въпреки това. Беше му омръзнало от обвинения. Ти. Преди обаче Нют да успее да довърши изречението, момичето внезапно седна. Пое, шумно дъх, отвори очи и премигна, после огледа за обикалящата я тълпа. Алби извика и отскочи назад. Нют се олюля и също се дръпна рязко. Томас не помръдваше, втренчил и сплашен поглед в момичето. Блестящите и сини очи се стрелкаха, докато тя поемаше дълбоко въздух. Розовите й устни потрепваха, шепнейки тихи слова. И тогава тя произнесе едно изречение, гласът й бе странен, призрачен, но ясен. Всичко ще се промени. Томас я изгледа с почуда. Очите й се завъртяха и главата й се отпусна на земята. Дясната й ръка штръкна нагоре, сякаш за да им посочи небето. Между пръстите се подаваше смачка на хартия. Томас се опита да преглътне, но устата му бе пресъхнала. Нют се втурна, разтвори пръстите на момичето и измъкна бележката. Разгъна я с разтреперани пръсти, коленичи я приглади на земята. Томас се надвеси над него и погледна. Върху хартията бяха изписани само няколко думи, тя е последната. Завинаги. 9. Странен миг на пълна тишина се възцари над езерото. Сякаш някакъв свръхестествен вятър бе повял и бе погълнал всички звуци. Нют прочете съобщението на глас, за да го чуят останалите, но вместо да последва объркване, езерните се озъртаха в недоумение. Томас очакваше викове, въпроси, възражения. Но никой не произнесе нито дума, очите на всички бяха вперени в момичето, което сега лежеше като че заспало, гърдите се повдигаха едва забележимо. Въпреки първоначалното им заключение тя несъмнено бе жива. Нют се изправи и Томас си помисли, че вероятно ще даде някакво обяснение. Но той само смачка бележката в ръката си, върху която се бяха издули жилите, и Томас усети, че сърцето му замира. Не знаеше защо, но случващото се го разтревожи. Алби сви ръце пред устата си. Фелдошари. Томас се зачуди какво ли може да означава тази дума, не я бе чувал преди. След миг някой го изблъска в страни. Две едри момчета си проправиха път през тълпата, едното имаше къса коса и нос с размерите на голям лимон. Другото бе по-ниско, с сивкави кичури в черната си коса. Томас можеше само да се надява, че поне те ще обяснят какво става. Какво да я правим? Попита високото момче, чийто глас бе далеч по-писклив, отколкото можеше да се очаква. Откъде да знам? Сопна се Алби. Нали вие сте фелдошари, вие се оправяйте. Фелдошари, повтори мислено Томас. Вероятно са нещо като лекар и ниският коленичи до момичето, опипа пулса и се наведе да чуе сърцето. Кой казва, че Клинт ще е пръв с нея? Извика някой от тълпата. Неколцина се разсмяха. Аз съм следващият. Как е възможно да се шегуват с подобни неща? Възмути се Томас. Та момичето е полумъртво призля му от сцената. Алби присви очи и устата му се разпъна в зловеща усмивка, която нямаше нищо общо с шегата.
Ако някой я докосне, заяви той, ще прекара следващата нощ в лабиринта с скръбниците. Абсолютно забранявам и никакви възражения. Млъкна и ги изгледа бавно един по един. Никой да не я докосва. Никой. За пръв път Томас чуваше Алби да казва нещо, което той одобряваше. Ниският, Клинт, Фелдошарят, се изправи. Мисля, че е добре. Дишането и сърдечната дейност са нормални, макар и малко забавени. Ако питате мен, тя е в кома. Джеф, да я отнесем в чифлика. Джеф, неговият партньор, подпъхна ръце под мишниците й, а Клинт я лови за краката. Томас имаше желание да им помогне, още повече, че с всяка изминала минута първоначалното му впечатление се променяше. Тя наистина му изглеждаше позната, чувстваше някаква обвързаност с нея, макар да не можеше да си я обясни. Всичко това го изнервяше и той се озърна като че някой би могъл да подслушва мислите му. На три, Джеф, каза по-високият от двамата. Едно. Две. Три. Повдигнаха я толкова рязко, че почти я подхвърлиха във въздуха, очевидно беше по-лека, отколкото очакваха. Томас едва не им извика да бъдат по-внимателни. Ако не дойде скоро на себе си, промърмори Джеф, ще трябва да я храним с супа. Дръжте я под око, нареди Нют. Сигурно има нещо особено в нея, инак нямаше да я пращат тук. Томас въздъхна. Вече знаеше със сигурност, че двамата с момичето са свързани по някакъв начин. Беше пристигнала само ден след него, струваше му се позната, а и това необяснимо желание да стане бегач въпреки ужасяващите неща, които бе научил за лабиринта. Какво ли можеше да означава всичко това? Алби се наведе и огледа отблизо лицето й, преди да я отнесат. Настанете я в стаята до тази на Бен и дежурете при нея денем и нощем. Каквото и да се случи, искам веднага да ми докладвате. Не ме интересува дали говори на сън, или се изпуска в гащите, идвате и ми съобщавате. Ясно, кимна Джеф и двамата се отправиха към чифлика, понесли момичето на носилката. Останалите момчета най-сетне започнаха да разговарят, да обсъждат различни теории. Томас ги наблюдаваше мълчаливо. Тази странна връзка, която чувстваше, очевидно не бе тайна за останалите. Инак защо са тези обвинения? Всичко това само засилваше объркването му, да го държат отговорен за неща, които не знае дали е вършил. Сякаш прочел мислите му, Алби се приближи до него и го сграбчи за рамото. Сигурен ли си, че никога преди не си я виждал? Попита той. Томас се поколеба, преди да отговори. Не съм. Или поне не си спомням. Надяваше се разтрепереният глас да не издаде съмненията му. Ами ако я познаваше, какво ли щеше да означава това? Сигурен ли си? Повтори настойчиво Нют. Аз не мисля, че съм я виждал. Защо питате? Искаше му се час по-скоро да се спусне нощта и да го оставят сам. Алби поклати глава, пусна рамото на Томас и се обърна към Нют. Нещо тук ми мирише. Свикай събор. Каза го достатъчно тихо, за да го чуе само Томас, но въпреки това прозвуча заплашително. После двамата се отдалечиха и Томас забеляза с облегчение, че към него се приближава Чък. Чък, какво е събор? Малкият се наду от гордост, докато отговаряше. Това е среща на блюстителите, правят го само когато се е случило нещо странно или ужасно. Е, предполагам, че този случай се вписва и в двете категории, каза с отпаднал глас Томас. Не си довърших закуската, може ли да вземем от някъде храна? Умирам от глад. Чък повдигна очудено вежди. Видя момичето и огладня, а по-шантав си, отколкото те смятах. Томас въздъхна. Просто ми намери малко храна. Кухнята бе малка, но в нея имаше всичко, което би могло да потрябва за едно хубаво похапване. Голяма печка, микровълнова фурна, миялна машина, няколко маси. Изглеждаше стара и износена, но чиста. Познатото обзавеждане сякаш бе на път да пробуди в душата на Томас заспали спомени, истински, непоклатими спомени, които мъждукаха нейде по периферията на съзнанието му. Но отново липсваха важни неща, имена, лица, места, случки. Истинско безумие. Сядай, покани го Чък. Ще ти взема нещо, но кълна се, ще е за последен път. Радвай се, че пържи тиган не е тъдява, той мрази, когато някой бърника в хладилника. Томас бе щастлив, че са сами. Докато Чък пълнеше чинията с разни неща от хладилника, той дръпна един дървен стол изпод малката пластмасова масичка и седна. Това е истинска лудница, заговори. Как може да се случва наистина? Някой ни е пратил тук. Някой зъл. Чък застина. Стига си се оплаквал. Приеми го и не мисли повече за това. Да, прав си. Томас надзърна през прозореца. Хрумна му нов въпрос и той побърза да го зададе. А откъде се взема електричеството? Кого го е грижа? Просто го има. Поредният отговор без съдържание, помисли си Томас. Чък постави на масата две чинии с сандвичи и моркови.
Хлябът беше пухкав и бял, морковите сияеха в ярък-оранжев цвят. Томас усети, че стомахът му се свива от глад. Грабна един сандвич и го захапа лакомо. Ей, човече, заговори с пълна уста. Поне храната си я бива. Доядоха сандвичите в доволно мълчание. Томас нямаше нищо против, че чък не проявяваше склонност към дискусии. След като се нахрани, почувства, че го изпълва енергия, умът му пък бе доволен от макар и кратките минути на покой. И така, чък, поде той след последната хапка, какво трябва да направя, за да стана бегач? О, не пак тази тема. Чък вдигна глава от чинията. После се оригна толкова силно, че Томас едва не подскочи. Алби каза, че скоро ще започнат да ме изпитват различни блюстители. Така че, кога ще имам възможност да си опитам късмета при бегачите? Той зачака търпеливо да получи някаква достоверна информация от Чък. Момчето завъртя очи, а изражението му показваше без сянка от съмнение за колко глупава смята подобна идея. Трябва да се върнат до няколко часа. Защо не попиташ тях? Томас не обърна внимание на сарказма и продължи да разпитва. Какво правят, когато се приберат вечер? Какво става в тази бетонна постройка? Чертаят карти. Събират се веднага, щом се приберат, за да не забравят нещо. Карти. Обърка се Томас. Защо не чертаят картите на хартия, докато са още отвън? Чертаят, разбира се, но винаги има неща, които трябва да се обсъдят и прочее. Освен това, добави момчето с същото отекчено изражение, отвън те бягат и нямат време да чертаят. Затова ги наричат бегачи. Томас се замисли за бегачите и картите. Възможно ли лабиринтът да е толкова огромен, че да не са успели да го картографират дори след толкова години? Не можеше да го повярва. Но после си спомни какво му бе казал Алби за местещите се стени. Ами ако те всички са осъдени да живеят тук, докато умрат? Осъдени. Тази дума пробуди в душата му паника и искрата надежда, съживена от пълния стомах, започна бързо да гасне. Чък, ами ако всички ние сме престъпници, искам да кажа, ако сме убийци или нещо от той род. Какво? Чък се облещи, сякаш седеше срещу безумец. Откъде ти хрумна тая щастлива мисъл? Помисли малко. Спомените ни са изтрити. Живеем на място без никакъв изход, заобиколени от кръвожадни чудовища. Това не ти ли прилича на затвор? Докато го изричаше на глас, предположението му се стори още по-логично. От тази мисъл му призля. Човече, аз сигурно съм на не повече от 12, възрази Чък. Най-много на 13. Наистина ли смяташ, че мога да направя нещо, което да ме прати в затвор до края на дните ми? Не ме е грижа какво си направил или пък не си. И в двата случая си бил пратен в затвор. Това тук прилича ли ти на ваканционен лагер? О, божичко, помоли се Томас. Дано да греша, Чък се замисли. Не зная. По-добре от... Да, зная, отколкото да живееш върху купчина цопла. Томас се надигна и бутна стола под масата. Харесваше Чък, но беше трудно да води разумен разговор с него. Иди си направи още един сандвич, а аз ще изляза да пообиколя. До вечера ще се видим. Той напусна кухнята, преди Чък да успее да му предложи да тръгне с него. Момчетата се бяха върнали към обичайните си дейности, капаците на кутията бяха затворени и слънцето припичаше. Всички следи от побърканото момиче с послание за назряващ край бяха изчистени. Томас реши да обиколи цялото езеро и да се запознае от първа ръка с нещата тук. Отправи се към североизточния край, където бяха редовете с насаждения. Царевицата изглеждаше готова за прибиране. Имаше и други култури – домати, маруля, грах и още някакви, които не познаваше. Той си пое дълбоко въздух и се наслади на аромата на разровена почва и зеленина. Беше сигурен, че тази миризма ще извика някакви спомени, но нищо не последва. Когато се приближи, забеляза, че няколко момчета разкопаваха една леха. Едно от тях му помаха и се усмихна. Искрена усмивка. Може би това място не е чак толкова лошо в края на краищата, помисли си Томас. Не всички тук са гадняри, вдъхна дълбоко още веднъж и се опита да прогони нежеланите мисли. Имаше толкова много неща, които трябваше да види. Следващият бе югоизточният ъгъл, където зад паянтова ограда се разхождаха няколко крави, кози, овце и прасета. Но нямаше коне. Естествено, каза си Томас. Конниците биха обиколили далеч по-бързо лабиринта докато се приближаваше, осъзна, че вероятно и преди си е имал работа с животни. Миризмата, звуците, които издаваха, всичко това му бе познато. Миризмата не бе толкова приятна като тази от насажденията, но можеше и да е по-зле. За сетен път, докато се оглеждаше наоколо, си даде сметка колко чисто и подредено е всичко, благодарение на езерните. Беше впечатлен от организацията, от това как здраво се залавят за работа. Можеше само да си представил как би изглеждало това място, ако всички бяха мързеливи или глупави.
Накрая доближи югозападния ъгъл с гората. Дърветата от първия ред бяха разпръснати и почти обезлистени, горичката отзад бе по-гъста. Изведнъж в краката му издрънча нещо. Когато погледна надолу, видя слънцето да хвърля от блясъци от метален плъх с размери на играчка, който щъкаше из тревата. Докато осъзнае, че е плъх, странното създание се бе отдалечило на десетина крачки от него. Всъщност, приличаше по-скоро на гущер с шест крачета и сребристо телце. Бръмбари остриета. Така ни гледат, бе казал Алби. В тревата пред муцунката на съществото проблясваха червеникави точки, сякаш от очите на металния плъх строеше червена светлина. Може би си въобразяваше, но му се стори, че за миг мярна думата зло, изписана върху заобления метален гръб. Още един странен феномен, който предстоеше да разучи. Томас хукна след припкащия шпионин и след броени секунди навлезе в гъстата горичка, а светът потъна в сумрак. 10. Не можеше да повярва колко бързо изчезна дневната светлина. Погледната от към езерото, горичката не изглеждаше толкова гъста, нито по-голяма от няколко акра. Но тук дърветата бяха високи, с дебели дънери, растяха близо едно до друго и листата им образуваха истински непроницаем покрив. Наоколо доминираше тъмно-зеленото, само тук там някой лъч едва си пробиваше път. Беше едновременно красиво и страшно. Томас продължи да тича през гората, въпреки че клоните шибаха лицето му болезнено. Наведе се да избегне няколко по-ниски разклонения и едва не падна. Успя да се хване за един клон и се завъртя, за да запази равновесие. Под краката му пукаха изсъхнали съчки и шумоляха листа. През цялото време очите му търсеха металната играчка. Колкото по-навътре навлизаше, толкова по-ярко сияеха червените й очички. Томас бе изминал 13-14 крачки в гората, когато мярна един бръмбар острие да скача на близкото дърво и да се катери нагоре. Но когато стигна дървото, дребното създание бе изчезнало. Беше се скрило в листата, сякаш изобщо не бе съществувало. По дяволите, прошепна Томас. Един клон изпука някъде вдясно от него и той завъртя глава натам. После затаи дъх и се заслуша. Втори пукот, сякаш някой чупеше пръчка в коляното си. Кой е там? Извика Томас и потрепери неволно от страх. Гласът му отекна в зеленото покривало отгоре и избунтя в гората. Стоеше неподвижно, сякаш бе пуснал корени в меката почва. Настъпи тишина, ако се изключеше песента на птиците някъде в далечината. Никой не отговори на вика му. Не последваха и нови звуци от тази посока. Без да се замисли, Томас закрачи към мястото, откъдето бе долетял звукът. Вървеше шумно, буташе клоните с ръце. Присви очи в опит да различи нещо в сумръка отпред. За кой ли път му се стори, че всичко това пробужда някакви спомени, ала не можеше да извика нито точното място, нито да го свърже с човек или събитие. Поредното разочарование. Има ли някого там? Провикна се, по-успокоен от тишината. Вероятно е било някое дребно животинче. За всеки случай добави, аз съм Томас. Новият. Е, вече не съвсем новият. Той трепна и поклати глава. Дано там нямаше никого, защото сигурно звучеше като кръгъл идиот. Отново никакъв отговор. Той заобиколи един голям дъб и спря. Ледени тръпки пробягнаха по гърба му. Беше стигнал гробището. Поляната беше съвсем малка, някъде около 20 квадратни метра, обрасла с гъсти, ниски приземни бурени. Томас успя да различи няколко нескопосано изработени кръста да стърчат между буренаците, хоризонталните им пръчки бяха завързани за вертикалните с разръфан канап. Надгробните табелки бяха боядисани в бяло, но който го бе правил, бе действал твърде припряно, имаше натрупване на топчета боя, а на места прозираше дървото. Имената бяха издълбани върху плочките. Томас пристъпи неуверено към най-близкия гроб и коленичи, за да го разгледа по-добре. Дори птичките се бяха умълчали, сякаш се бяха оттеглили, за да прекарат нощта, а жуженето на насекомите бе едва доловимо. За пръв път Томас забеляза колко е влажно в горичката, върху челото му вече бяха избили капки пот, както и по ръцете му. Той се наведе към първия кръст. Гробът изглеждаше съвсем пресен, на табелката бе изписано името Стивен. Буквата Н бе съвсем дребна, защото този, който бе изписвал името, не бе преценил добре мястото. Стивен, помисли си Томас и изпита неочаквана и малко отвлечена тъга. Каква е твоята история? Да не би чак да ги е досадил до смърт? Изправи се и пристъпи към следващия кръст, който бе почти закрит от бурени и потънал в земята. Който и да лежеше тук, бе от първите обитатели, защото гробът изглеждаше ужасно стар. Името бе Джордж. Томас се озърна и установи, че има още десетина гроба. Два от тях бяха почти толкова пресни, колкото и онзи, който бе разгледал. Някакъв сребрист проблясък привлече вниманието му.
Не приличаше на металния бръмбър, който го бе подмамил в гората, но бе също толкова странно. Той си проправи път между кръстовете и приближи гроб, покрит с помътняла пластмаса или стъкло, чиито ръбове бяха почернели от кал. Напрегна очи да различи това, което се криеше отдолу. После, когато погледът му се фокусира, от устните му се изтръгна с подавено възклицание. Беше прозорец към вътрешността, където се виждаха прашните останки на разложен труп. Сякаш омагьосан от гледката, Томас се наведе към капака. Могилата бе по-малка от обичайното, вътре бе положена само горната половина на тялото. Той си спомни историята на Чък за момчето, което опитало да се спусне в шахтата след кутията, за да бъде разрязано на две насред въздуха. Върху стъкления похлупак бяха изписани думи, които едва се четяха. Нека този полуистърсак бъде предупреждение за всички, не можете да избягате през шахтата на кутията. Томас едва се сдържа да не се разсмее, изглеждаше твърде нелепо, за да е истина. Ала същевременно бе разочарован от себе си, че е бил толкова повърхностен. Той поклати глава и понечи да разгледа следващия гроб, когато отново чу пукот на струшен клон, този път право пред него, между дърветата от другата страна на гробището. После още един. И още един. Приближаваха се. А мракът бе почти непрогледен. Кой е там? Извика той и гласът му прозвуча глухо и разтреперено, сякаш се намираше вътре в дълбок тунел. Ей, това е глупаво. Мразеше се, че издава оплахата си. Вместо отговор човекът отсреща заряза всякакви опити да е потрен и се затича, тръполейки из гората към мястото, където стоеше Томас. Той застина, завладян от паника. Едва когато ги деляха само няколко крачки, Томас успя да различи мършаво момче, което подтичваше, накуцвайки, към него. Кой, подя? Момчето изхвърча от гората, преди Томас да довърши изречението. Успя да види само неясното петно на бялата кожа и огромните очи, сякаш пред него имаше истинско привидение, после извика и се опита да побегне, но бе твърде късно. Момчето се извиси във въздуха и се стовари отгоре му, вкопчвайки се силките си пръсти в раменете му. Томас рухна на земята, усети, че в гърба му се забива кръст, преди да се струши на две и да остави пареща рана в хълбука му. Той заблъска изплашено и отчаяно своя нападател в опит да се освободи и да побегне. Струваше му се, че върху му се е стоварило чудовище, но дълбоко в себе си осъзнаваше, че това е някой езерен, някой, който напълно е изгубил здрав разсъдък. Чуваше тракащите му зъби на сантиметри от ухото си. После усети пронизителна болка, когато зъбите на момчето се впиха дълбоко в рамото му. Томас изпищя и болката изстреля нова порция адреналин в кръвта му. Опря длани в гърдите на нападателя си и го бутна, преодолявайки натиска на напиращото отгоре тяло. Момчето най-сетне се отдръпна, претърколи се назад и струши друг кръст с пукот. Томас изпълзя на четири крака, пое рязко въздух и едва сега успя да разгледа по-добре побъркания нападател. Беше болното момче. Нападателят беше Бен.